Втора книга Моисеева, Изход, глава 1. Ето имената на синовете Израилеви, които влязоха в Египет с Якова, баща им, влязоха всеки с цялата своя челяд. Рувим, Симеон, Леви и Юда, Исахар, Заволон и Вениамин, Дан и Нефталим, Гад и Асир. А всички произлязли от чреслата Яковови бяха 75 души, Йосиф пък беше вече в Египет. И умря Йосиф и всичките му брати и целият им род, а синовете Израилеви се разплодиха и намножиха, нараснаха и се усилиха извънредно, тъй че оная земя се напълни от тях. И възцари се в Египет нов цар, който не знаеше Йосифа, и рече на народа си: «Ето, родът на синовете Израилеви е многоброен и по-силен от нас. Да измъдруваме нещо против тях, за да се не размножават, инак, кога се случи война, ще се съединят и те с нашите неприятели, ще се въоръжат против нас и ще излязат из нашата земя». И поставиха на тях надзорници на работите, за да ги изнуряват с тежка работа. И те съградиха на фараона градове за припаси Питоми, Раамсес и Он, Сиреч и Леопол. Но колкото повече ги изнуряваха, толкова повече те се размножаваха и толкова повече нарастваха, тъй че египтяни се страхуваха от Израилевите синове. И затова египтяни с жестокост караха Израилевите синове да работят. И правиха живота им горчив с тежката работа над глина и тухли, и с всяка полска работа, с всяка работа, на която ги караха с жестокост. Египетският цар заповяда на бабите, които бабуваха на еврейски, и от които едната се казваше Шифра, а другата Фуа, и им рече: «Кога бабувате на еврейки, гледайте при раждането, ако е момче, убивайте го, ако е момиче, нека живее». Но бабите се бояха от Бога и не правиха тъй, както им поръчваше египетският цар, и оставиха момчетата живи. Тогава египетският цар повика бабите и им рече: «Защо тъй правите, че оставяте момчетата живи?» Бабите отговориха на фараона: «Еврейските жени не са като египетските, те са здрави, и преди още да отиде бабата при тях раждат». Поради това Бог даваше добро на бабите, а народа се множеше и твърде се усилваше. И понеже бабите се бояха от Бога, той правеше да преуспяват домовете им. Тогава фараона заповяда на целия си народ, като каза: «Всяко новородено у евреите момче хвърляйте в реката, а всяко момиче оставяйте живо». Глава 2. Един човек от Левиевото племе отиде да си взе жена от същото племе. Жената зачена и роди син, и като видя, че е много красив, кри го 3 месеца, но като не можеше повече да го крие, взе тръстено ковче, намаза го с асфалт и смола, и като тури в него детето, сложи го в тръсталака при речния брак, а сестра му застана отдалеч да гледа какво ще стане с него. И излезе фароновата дъщеря на реката да се къпе, а нейните прислужници жени ходеха по речния брак. Тя видя кохчето в тръсталака и прати рубинята си да го вземе. Отвори и видя детето. И ето, детето плачеше в кохчето, смили се над него фароновата дъщеря и рече: «Това ще е от еврейските деца». Тогава сестрата на детето рече на фараоновата дъщеря: «Да отида ли да ти повикам жена кърмачка от еврейките, за да ти откърми детето?» Фараоновата дъщеря й отговори: «Иди». Момичето отиде и повика майката на детето. Фараоновата дъщеря й рече: «Вземи това дете и ми го откърми, ще ти заплатя». Жената взе детето и го кърми. И порасна детето и тя го заведе при фараоновата дъщеря, и той стана като син и нарече тя името му Моисей, защото казваше: «От вода го извадих». След много време, когато Моисей порасна, случи се, че излезе при братята си, синовете Израилеви, и видя тежките им работи, видя още, че един египтянин бие едного евреина от братята му, синовете Израилеви. И като се огледа насам нататък и видя, че няма никого, той уби египтянина и го скри в пясъка. На другия ден излезе пак и ето, двама евреи се карат и рече на виновния: «Защо биеш ближния си?» А той отвърна: «Кой те поставя началник и съдия над нас? Да не мислиш да ме убиеш, както уби вчера египтянина?» Моисей се оплаши и си рече: «Без друго това нещо се е узнало». И научи се фараона за това нещо и искаше да погуби Моисея, но Моисей побегна от фараона и се спря в Мадиамската земя, и като дойде в Мадиамската земя, седна при един кладенец. Мадиамският свещеник имаше 7 дъщери, които пасяха овцете на баща си Йотора. Те дойдоха, извадиха вода и напълниха коритата, за да напоят овците на баща си Йотора. И дойдоха овчарите и ги отпъдиха.
Тогава стана Моисей и ги защити, извади им вода и напои овцете им. Върнаха се при баща си Рагуила и той ги попита, защо тъй скоро си дойдохте днес? Те отговориха, един египтянин ни защити от овчарите, дори ни извади вода и напои овцете ни. Той рече на дъщерите си, а де е той? Защо го оставихте? Повикайте го да еде хляб. На Моисея се понрави да живее от този човек и той даде на Моисея за жена дъщеря си Сепфора. Тя зачена и роди син, и Моисей нарече името му Гирсам, защото казваше той, аз станах пришалец в чужда земя, и като зачена пак роди друг син, и той му нарече името Елиезер, като каза, Бог на моя баща беше ми помощник и ми избави от ръката фараонова. След дълго време умря египетският цар, и синовете Израилеви пъшкаха от робия и викаха, и викът им от тежката работа стигна до Бога. Чу Бог стенанията им и си спомни за своя завет с Авраама, Исака и Якова, и милостно погледна Бог към синовете Израилеви и се смили над тях. Глава 3. Моисей пасеше овцете на тъста си Йотора, мадиамският свещеник. Веднъж откара стадото далеч в пустинята и дойде при Божията планина Хориев. Яви му се ангел Господен в огнен пламък и сред една капина, и видя той, че капината гори в огън, но не изгаря. Моисей рече, ще ида да погледнам това велико явление, защо капината ни изгаря. Господ видя, че той отива да гледа, и извика към него Бог и сред капината и рече, Моисее, Моисее! Той отговори, ето ме, Господи! И рече Бог, не се приближавай насам, събуй си обущата от нозете, защото мястото, на което стоише земя света. И рече му, аз съм Бог на баща ти, Бог Авраамов, Бог Яковов и Бог Яковов. Моисей закри лицето си, защото се боеше да погледне към Бога. И рече Господ на Моисея, видях страданието на моя народ в Египет и чух вика му от разпоредниците му, аз зная неволите му и отивам да го избавя от ръцете на египтяни и да го изведа от тая земя и да го въведа в земя добра и пространна, дето тече мед и мляко в земята на хананейци, хетейци, аморейци, ферезейци, гергесейци, евейци и невусейци. И ето, викът на синовете Израилеви стигна вече до мене, и аз виждам гнета, с който ги угнетява египтянин. И тъй върви, ще те пратя при фараона, египетския цар, и изведи от Египет моя народ, синовете Израилеви. Моисей продума Богу, кой съм аз, да дойде при фараона, египетския цар, и да изведа от Египет синовете Израилеви. И рече Бог, аз ще бъда с тебе, и ето ти знак, че аз съм те пратил, кога изведеш моя народ от Египет, вие ще извършите служба Богу на тая планина. И рече Моисей Богу, ето, аз ще отида при синовете Израилеви и ще им кажа, Бог на вашите отци ме изпрати при вас, а те ще ме попитат как му е името, какво да им кажа. Бог отговори на Моисея, аз съм вечно съществуващият, и рече, тъй кажи на синовете Израилеви, вечно съществуващият, Йехова ме прати при вас. И рече още Бог Моисею, тъй кажи на синовете Израилеви, Господ Бог на отците ви, Бог Авраамов, Бог Исааков и Бог Яаков ме прати при вас. Ето моето име е навеки и споменът за мене е от род в род. Иди събери стареите на синовете Израилеви и им кажи, Господ Бог на отците ви, Бог Авраамов, Бог Яаков и Бог Исааков ми се яви и рече, споходих ви и видях какво става с вас в Египет. И още рече, ще ви изведа от египетската неволя в земята на хананейци, хетейци, аморейци, ферезейци, гергесейци, евейци и невусейци, в земя, дето тече мед и мляко. И те ще послушат гласа ти, и ще отидеш ти, и стареите Израилеви при фараона, египетския цар, и ще му кажете, Господ, Бог на евреите, ни е повикал, проче, пусни ни на тридневен път в пустинята, за да принесем жертва на Господа нашия Бог. Но аз зная, че фараонът, египетският цар, не ще ви позволи да отидете, ако не го принуди силна ръка. Тогава ще простра ръката си и ще порази Египет, всички мои чудеса, които ще направя сред него, след това той ще ви пусне. И ще покажа милост към този народ пред очите на египтяни, и кога тръгнете, ще тръгнете не с празни ръце. Всяка жена ще измоли от съседката си, от съжителката си, сребърни и златни неща и дрехи, и вие ще премените с тях синовете и дъщерите си, и ще оберете египтяни. Глава 4. И отговори Моисей и рече, ами ако те не ми повярват, и не послушат гласа ми, и рекат,
Не ти се явил Господ, какво да им кажа? И рече му Господ, какво е това в ръката ти? Той отговори, тояга. Господ рече, хвърли я на земята. Той е хвърли на земята, и тояга да стана на змия, и Моисей побягна от нея. И рече Господ Моисею, простри ръката си и я хвани за опашката. Той простря ръката си и я взе за опашката, и тя стана пак тояга в ръката му. Това е, за да ти повярват, че ти се е явил Господ, Бог на отците им, Бог Авраамов, Бог Исааков и Бог Яковов. Рече му още Господ, тури си ръката в пазухата си, и той си тури ръката в пазухата си, извади от пазухата си, и ето ръката му бе побеляла от проказа като сняг. Рече му още Господ, тури си пак ръката в пазухата си, и той си тури ръката в пазухата си, и я извади от пазухата си, и ето тя пак стана такава, каквото бе тялото му. Ако ти не повярват и не послушат гласа на първата поличба, те ще повярват на гласа на втората поличба. Ако ли не повярват и на двете тия поличби и не послушат гласа ти, вземи вода от реката и я излей на земята, и водата, взета от реката, ще стане кръв на земята. И рече Мойсей Господу, о Господи, аз не съм речовит, и такъв си бях и вчера, и завчера, такъв съм си, и откак почна да говориш с твоя раб, аз говоря тежко и заеквам. Господ рече Мойсею, кой е дал уста на човека, кой го прави ням или глух, или гледащ, или сляп? Не аз ли Господ Бог? И тъй върви, и аз ще бъда на устата ти, и ще те науча какво да говориш. Мойсей рече, Господи, прати ли други, когото можеш да пратиш? И разпали се гневът Господен против Мойсея, и Господ рече, нали имаш брат, левитина Аарона? Аз зная, че той може да говори вместо тебе, и ето той ще излезе да те посрещне, и като те види, ще се зарадва в сърцето си. Ти ще говориш нему и ще туриш думите ми в устата му, пък аз ще бъда на устата ти и на устата му и ще ви уча какво да правите. И той ще говори на народа вместо теб, и така той ще ти бъде уста, а аз ще му бъда вместо Бога. И тая тояга, която бе обърната на змия, вземи в ръката си, с нея ти ще правиш личби. Тогава Мойсей тръгна и се върна при тъста си Йотор и му рече, да иде и се върна при братята си, които са в Египет, за да видя живи ли са още. Йотор отговори на Мойсея, иди с мирум. След той дълго време египетският цар бе умрял. И рече Господ Мойсею в земята Мадиам, иди, върни се в Египет, защото умряха всички, които търсеха душата ти. Тогава Мойсей взе жена си и синовете си, качи се на осел и тръгна за египетската земя, а Божията тояга той взе в ръката си. Господ рече Мойсею, кога тръгнеш и се върнеш в Египет, гледай да извършиш пред фараона всички чудеса, които съм ти дал на ръцете. Аз пък ще ожесточа сърцето му и той няма да отпусне народа. Кажи на фараона, тъй говори Господ Бог еврейски, Израил е мой първороден син, казвам ти, пусни сина ми да ми извърши служба, ако го не пуснеш, ето аз ще убия първородният ти син. По пътя, когато Мойсей беше на нощувка, случи се, че го срещна Господ и искаше да го мъртви. Тогава Сепфора взе остър камък, обряза крайната плът на сина си и като я хвърли при нозете Мойсееви, рече, ти си ми кръвен жених. И Господ си отиде от него. Тогава тя рече, кръвен жених поради обрезанието. А Господ рече на Аарона, иди и посрещни Мойсея в пустинята, и той отиде, срещна го при Божията планина и го целуна. И Мойсей разказа на Аарона всички думи на Господа, който го прати, и всички личби, които му бе заповядал. Тогава Мойсей и Аарон отидоха и събраха всички старее на синовете Израилеви, и разказа им Аарон всички думи, които Господ бе казал на Мойсея, а Мойсей извърши личбите пред очите на народа. И повярва народът, и се зарадваха всички, че Господ споходил Израилевите синове, и видял неволята им, па се наведоха и се поклониха. Глава 5. Подир това Мойсей и Аарон дойдоха при фараона и му рекоха, тъй говори Господ Бог Израилев, пусни моя народ, за да ми направи празник в пустинята. Но фараонът отговори, кой е той Господ, да послушам гласа му и да пусна синовете на Израиля? Аз не зная Господа и няма да пусна Израиля. Те му рекоха, Бог на евреите ни е повикал, пусни ни в пустинята за 3 дни път, да принесем жертва на Господа нашия Бог,
за да не ни порази той с мор или с меч. Тогава египетският цар им рече: защо вие, Моисей и Ароне, отвличате народа ми от работите му? Идете си, всеки от вас по работата. И рече фараонът: ето, народът тази земя е многоброен, а вие го отвличате от работите му. И същия ден фараонът заповяда на разпоредниците над народа и над надзорниците, като рече: не давайте вече на народа плява за правене тухли, както вчера и завчера, нека те сами отиват да си събират плява, а карайте ги да правят толкова тухли, колкото правиха вчера и завчера, без да намалявате. Те стоят празни, затова и викат: да идем и принесем жертва на нашия Бог, да им се даде повече работа, за да работят и да се не занимават с празни думи. Тогава излязоха разпоредниците при народа и надзорниците му и рекоха на народа: тъй казва фараонът, плява не ви давам. Идете сами и си взимете плява, дето намерите, а от работата ви нищо няма да се намали. И пръсна се народът по цялата египетска земя да събира стърнище вместо плява, а разпоредниците ги принуждаваха и казваха: изпълнявайте определената си работа всеки ден, както и тогава, когато имахте плява. Фараоновите пък разпоредници биеха надзорниците от синовете Израилеви, които бяха поставени над тях, като казваха: защо вчера и днес не свършихте определеното число тухли, както правихте досега? Тогава надзорниците на синовете Израилеви отидоха при фараона, викнаха и рекоха: защо постъпваш тъй с робите си? На твоите роби не дават плява, а казват ни правете тухли. И ето бият твоите роби, онеправдават твоя народ. Но той им отговори: празни сте вие, празните, затова и казвате, да идем да принесем жертва Господу. Идете проче, работете, плява няма да ви се даде, а определеното число тухли ще давате. И надзорниците над синовете Израилеви видяха своето нещастие в думите: не намалявайте на тухлите числото, което е определено за всеки ден. И когато излязоха от фараона, срещнаха се с Моисей и Арона, които стояха и чакоха, им рекоха: нека види и ви съди Господ, задето ни сторихте омразни пред очите на фараона и служителите му, и им дадохте меч в ръце, за да ни убият. Тогава Моисей се обърна към Господа и рече: Господи, защо подложи тоя народ на такава неволя и защо ме изпрати? Защото откак дойдох при фараона и почнах да говоря от твое име, той захвана по-лошо да постъпва с тоя народ, и ти не избави твоя народ. Глава 6. И рече Господ Моисею: сега ще видиш какво ще направя с фараона. По действие на силна ръка той ще ги пусне, по действие на силна ръка той ще ги изпъди от земята си. И говори Бог на Моисея и му рече: аз съм Господ. Аз се явявах на Авраама, Исаака и Якова с името Бог Всемогъщи и с името си Господ не съм се открил. И аз сключих с тях моя завет, за да им дам ханаанската земя, земята на тяхното странстване, в която те странстваха, и аз чух как синовете Израилеви стенат, задето египтяни ги държат в робство, и си спомних за моя завет. Затова кажете на синовете Израилеви: аз съм Господ и ще ви изведа изпод египетския гнет, ще ви изтръгна от египетската робия и ще ви спася с прострена ръка и с велики съдби. Ще ви приема за мой народ, ще ви бъда Бог и ще познаете, че аз съм Господ Бог ваш, който ви изведе от египетската земя изпод египетския гнет. И ще ви въведа в оная земя, за която аз, като дигнах ръка, клех се да я дам на Авраама, Исаака и Якова, и ще ви я дам за наследство, аз съм Господ. Моисей обади това на синовете Израилеви, но те не послушаха Моисея от малодушие и поради тежката работа. И каза пак Господ на Моисея и рече: влез, кажи на фараона, египетския цар, да пусне синовете Израилеви от земята си. А Моисей отговори пред Господа и рече: ето, синовете Израилеви не ме слушат. Как тогава ще ме послуша фараонът, при това аз съм заеклив? И говори Господ на Моисея и Арона и им даде заповеди до синовете Израилеви и до фараона, египетския цар, да изведат синовете Израилеви от египетската земя. Ето началниците на поколенията им, синове на Ровима, първороден син Израилев, Ханохи, Фалу, Хецрони и Харми, това са семейства Ровимови. Синове Симеонови, Ямуил и Ямин, Охат и Яхин, Цохар и Саул, син на Хананейката, това са семейства Симеонови. Ето имената на синовете Левиеви, според родовете им, Гирсон, Каат и Мерари, а годините на живота Левиев бяха 137.
синове Герсонови, Ливни и Шимей със семействата им, синове Каатови, Амрам и Ицхар, Хеврон и Узиил, а годините на Каатовия живот бяха 133. Синове Мерариеви, Махли и Муши, това са семейства Левиеви според родовете им. Амрам взе Леле си Йохаведа за жена, и тя му роди Аарона и Моисея, и сестра им Мариам, а годините на живота Амрамо бяха 137. Синове Ицхарови, Корей, Нефек и Зихри, синове Узиилови, Мисаил, Елцафан и Ситри. Аарон взе за жена Елисавета, дъщеря Аминадавова, сестра Наасонова, и тя му роди Надава и Авиуда, Елиазара и Итамара. Синове Корееви, Асир, Елкана и Авиасав, това са семейства Корееви. Елиазар, син Ааронов, взе за жена една от дъщерите Футиилови, и тя му роди Финееса, това са началниците на левитските поколения според семействата им. Аарон и Моисей, те са ония, на които Господ каза: «Изведете синовете Израилеви от египетската земя, според както са на дружини». Те именно говориха на фараона, египетския цар, да изведат синовете Израилеви от Египет, това са Моисей и Аарон. И тъй, в онова време, когато Господ говори на Моисея в египетската земя, Господ каза на Моисея и рече: «Аз съм Господ. Кажи на фараона, египетския цар, всичко, що ти казвам». А Моисей рече пред Господа: «Ами че аз съм заеклив, как ще ме послуша фараонът?» Глава 7. Но Господ рече на Моисея: «Виж, аз те поставих за Бог фараону, а брат ти Аарон ще бъде твой пророк. Ти ще му говориш всичко, що ти заповядвам, а брат ти Аарон ще говори на фараона да пусне синовете Израилеви от земята си. Но аз ще ожесточа фараоновото сърце и ще умножа моите личби и моите чудеса в египетската земя. Фараонът няма да ви послуша, и аз ще наложа ръката си върху Египет и ще изведа моето воинство, моя народ, синовете Израилеви от египетската земя с велики съдби. Тогава всички египтяни ще познаят, че аз съм Господ, когато простра ръката си върху Египет и изведа синовете Израилеви сред тях». Моисей и Аарон направиха, както им заповеда Господ, тъй и направиха. Моисей беше на 80, а брат му Аарон на 83 години, когато почнаха да говорят на фараона. И каза Господ на Моисея и Аарона, като рече: «Ако фараонът ви каже: „Сторете личба или чудо“, ти кажи на брат си Аарона: „Вземи тоягата си и я хвърли на земята пред фараона и пред служителите му, тя ще стане на змия“. Моисей и Аарон дойдоха при фараона и при служителите му и направиха така, както им заповяда Господ. И хвърли Аарон тоягата си пред фараона и пред служителите му, и тя стана на змия. Тогава фараонът повика мъдреците египетски и магиосниците, и тия влъхви египетски направиха същото с магиите си. Всеки от тях хвърли тоягата си, и те станаха на змии, но Аароновата тояга погълна техните тояги. Фараоновото сърце се ожесточи, и той ги не послуша, както им бе говорил Господ. И рече Господ на Моисея: «Кораво е сърцето на фараона, той не скланя да пусне народа. Иди утре при фараона, ето той ще излезе при водата, а ти застани на пътя му при брега на реката, и тоягата, която се превръща в змия, вземи в ръката си и му речи: „Господ, Бог на евреите, ме прати да ти кажа: пусни моя народ, за да ми извърши служба в пустинята, но ето ти и досега не послуша“. Тъй казва Господ: „По това ще познаеш, че аз съм Господ. Ето стая тояга, що е в ръката ми, ще ударя по водата, която е в реката, и тя ще се превърне в кръв. И рибата в реката ще измре, и реката ще се усмърди, и египтяни ще се гнусят да пият вода от реката“. И рече Господ на Моисея: „Кажи на брата си Аарона: вземи тоягата си в ръка и простри ръката си върху водите на египтяни, върху реките им, върху потоците им, върху езерата им и върху всяко тяхно водовместилище, и ще се превърнат в кръв, и ще бъде кръв по цялата египетска земя и в дървени и каменни съдове“. Тогава Моисей и Аарон направиха, както им заповяда Господ. И дигна Аарон тоягата си и удари по речната вода пред очите на фараона и пред очите на служителите му, и всичката вода в реката се превърна в кръв. И рибата в реката измря, и реката се усмърди,
и египтяни не можеха да пият вода от реката, и кръв беше по цялата египетска земя. Но и влъхвите египетски направиха същото със своите магии. Сърцето на фараона се ожесточи, и той ги не послуша, както и бе казал Господ. Обърна се фараонът и отиде у дома си, сърцето му и от това не се трогна. И всички египтяни взеха да копаят около реката, за да намерят вода за пиене, защото не можеха да пият вода от реката. И се изминеха 7 дена, откак Господ порази реката. Глава 8. И рече Господ на Моисея: иди при фараона и му кажи, тъй казва Господ, пусни моя народ, за да ми извърши служба, и ако се не съгласиш да го пуснеш, ето, аз ще поразя цялата ти област с жаби, и реката ще загъмжи от жаби, и те ще излязат и ще влязат в твоята къща, и в твоята спалня, и в леглото ти, и в къщите на твоите служители, и на твоя народ, и в пещите ти, и в нощвите ти, и върху тебе, и върху твоя народ, и върху всичките ти служители ще полазят жаби. И рече Господ на Моисея: кажи на брата си Аарона, простри си ръката с тоягата си върху реките, върху потоците и върху езерата, и изведи жаби по египетската земя. Аарон простря ръката си върху египетските води и изведе жаби, и жабите излязоха да покриха египетската земя. Но и влъхвите египетски сториха същото с магиите си, изведоха жаби по египетската земя. Тогава фараонът повика Моисея и Аарона и им рече: помолете се за мене на Господа да премахне жабите от мен и от народа ми, и аз ще пусна израилския народ да принесе жертва Господу. Моисей рече на фараона: определи ми сам кога да се помоля за тебе, за твоите служители и за твоя народ, за да се махнат жабите от тебе, от твоя народ, от къщите ти и да останат само в реката. Той рече: утре. Моисей отговори: ще бъде според думата ти, та да познаеш, че няма друг като Господа нашия Бог. И ще се отдръпнат жабите от тебе, от къщите ти, от нивите, и от служителите ти, и от народа ти, само в реката ще останат. Моисей и Аарон излязоха от фараона, и Моисей се помоли на Господа за жабите, които той бе изпратил върху фараона. И стори Господ според думите на Моисея: жабите измряха в къщите, по дворовите и по нивите им, и събраха ги на купчина, и земята се осмърди. Като видя фараона, че настана облегчение, ожесточи сърцето си и ги не послуша, както бе казал Господ. Тогава Господ рече на Моисея: кажи на Аарона, простри с ръка тоягата си и удари земната пръст, и мушици ще нападнат по човеци, по добитък и на фараона, и в къщата му, и по служителите му. Всичката земна пръст ще стане на мушици по цялата египетска земя. Така те историха. Аарон се простря ръката с тоягата си, удари земната пръст и се явиха мушици по човеци и по добитък. Всичката земна пръст стана на мушици по цялата египетска земя. Помъчиха се тъй също и влъхвите да произведат мушици с магиите си, ала не можаха. И мушиците бяха по човеци и по добитък. Тогава влъхвите рекоха на фараона: това е пръст Божий. Но фараоновото сърце се ожесточи, и той ги не послуша, както и бе казал Господ. И рече Господ на Моисея: стани утре рано и се яви пред лицето на фараона. Ето, той ще отиде при водата, и ти му кажи: тъй казва Господ, пусни моя народ, за да ми извърши служба в пустинята. Ако пък не пуснеш народа ми, ето, аз ще напратя върху тебе и върху твоите служители, и върху твоя народ и в твоите къщи песи мухи, и ще се напълнят къщите на египтяни и самата земя, на която живеят, с песи мухи. И оне ден ще отделя земя Гесем, в която живее моят народ, и там не ще има песи мухи, за да познаеш, че аз съм Господ Бог на цялата земя. Аз ще поставя различие между моя народ и твоя народ. Тая личба утре ще стане на земята. Тъй направи Господ, налетяха много песи мухи във фараоновата къща и в къщите на служителите му и по цялата египетска земя. Земята гинеше от песите мухи. Тогава фараонът повика Моисея и Аарона и рече: идете, принесете в тая земя жертва на Господа вашия Бог. Но Моисей рече: не можем стори това, защото жертвоприношението ни на Господа нашия Бог е гнусно за египтяни. Ако вземем да принасяме гнусна за египтяни жертва пред очите им, не ще ли ни убият с камъни? Ние ще отидем в пустинята на 3 дни път
и ще принесем жертва на Господа нашия Бог, както ни каже Господ. И отговори фараонът, ще ви пусна да принесете в пустинята жертва на Господа вашия Бог, но само не отивайте далеч, помолете се за мене на Господа. Мойсей рече, ето аз си отивам от тебе и ще се помоля на Господа Бога, и песите му хи ще се махнат утре от фараона и от служителите му и от народа му, стига само фараона да престане да ни мами, като не пуска народа да принесе жертва Господу. Отиде си Мойсей от фараона и се помоли на Господа, и Господ направи според думата на Мойсея и премахна песите му хи от фараона, от служителите му и от народа му, не остана нито една. Но и той е път фараонът ожесточи сърцето си и не пусна народа. Глава 9. И рече Господ на Мойсея, иди при фараона и му кажи, тъй говори Господ Бог на евреите, пусни моя народ, за да ми извърши служба, защото ако ти не поискаш да пуснеш моя народ и още го задържаш, ето ръката Господня ще бъде върху твоя добитък, който е на полето, върху коне, върху осли, върху камили, върху волови и овци, страшен мор ще настане. И в онова време Господ ще различи добитъка израилски от добитъка египетски, и от всичкия добитък на синовете Израилеви нищо няма да умре. И определи Господ времето, като рече, утре ще стори това Господ в тая земя. И на другия ден Господ направи това, измря всичкия египетски добитък, а от добитъка на синовете Израилеви нищо не умря. Фаронът прати да узнаят, и ето от всичкия добитък на синовете Израилеви не бе умряло нищо. Но фараоновото сърце се ожесточи и той не пусна народа. И рече Господ на Мойсея и Арона, вземете по една пълна шепа пепел от пещ и нека я хвърли Мойсей на възбог пред очите на фараона и служителите му, и ще се дигне прах по цяла египетска земя, и цирии ще излязат по човеци и по добитък в цяла египетска земя. Те взеха пепел от пещ и застанаха пред фараона, Мойсей я хвърли на възбог, и гнойни струпи излязоха по човеци и по добитък. И не можеха влъхвите да стоят пред Мойсея поради струпиите, защото струпи имаше по влъхвите и по всички египтяни. Но Господ ожесточи сърцето на фараона и той не ги послуша, както и бе казал Господ на Мойсея. И рече Господ на Мойсея, утре стани рано и се яви пред фараона и му кажи, тъй говори Господ Бог на евреите, пусни моя народ, за да ми извърши служба. Защото той е път, аз ще напратя всички мои порази в сърцето ти и върху твоите служители и върху твоя народ, за да познаеш, че няма подобен на мене в цялата земя. Понеже прострали ръка, ще поразя тебе и твоя народ с мор, и ти ще бъдеш изтребен от земята. Но затова аз те запазих, за да покажа над тебе силата си и за да бъде възвестено моето име по цяла земя. Ти още противостоиш на моя народ и го не пускаш, но ето, аз ще пратя утре, тъкмо по това време, твърде силен град, какъвто не е имало в Египет от деня на основаването му досега. Прати прочи да приберат стадата ти и всичко, що имаш по полето, защото върху всички човеци и добитък, които останат по полето и не бъдат прибрани дома, ще падне град и ще измрат. Оние фаронови служители, които се изплашиха от думата Господня, прибраха бързо слугите си и стадата си в къщите, а който не обърна внимание към думата Господня, той остави слугите си и стадата си на полето. И рече Господ на Мойсея, простри ръката си към небето, и ще падне град под цялата египетска земя, върху човеци, върху добитък и върху всичката полска трева в египетската земя. И простря Мойсей тоягата си към небето, и даде Господ гръм и град, и огън се сипеше по земята, и прати Господ град върху цялата египетска земя. Беше град и огън смесен с град, град много силен, какъвто не е имало по цялата египетска земя, откак е заселена. И градът порази по цялата египетска земя всичко, що беше в полето, от човек до добитък, градът уби и всичката полска трева и всички дървета в полето, изпочупи градът. Само в земя Гесем, дето живееха синовете Израилеви, нямаше град. И прати фараонът, та повика Мойсея и Аарона и им рече, той път се греших. Господ е праведен, а аз и моят народ сме виновни. Помолете се за мене на Господа, нека престанат гръмовете Божии и градът и огънят на земята, и ще ви пусна и няма вече да ви задържам. Мойсей му рече, щом изляза от града,
ще простира ръцете си към Господа на небето, и гръмовете ще престанат, и град и дъжд няма да има вече, за да познаеш, че земята е Господня. Но аз зная, че ти и твоите служители още няма да се побоите от Господа Бога. Ленът и ечемикът бяха убити, защото ечемикът беше изкласил, а ленът беше завързал семе. Пшеницата пък и лимецът не бяха убити, защото бяха късни. Излезе Мойсей от фараона извън града и простря ръцете си към Господа, престана гръмът и градът и дъжд се не изливаше вече на земята. Като видя фараона, че престана дъждът, градът и гръмът, продължаваше да греши и закоравя сърцето негово и на служителите му. Ужесточи се сърцето на фараона и на служителите му, и той не пусна синовете Израилеви, както и бе казал Господа чрез Мойсей. Глава 10. Тогава Господ каза на Мойсея: влез при фараона, защото аз ожесточих сърцето му и сърцето на служителите му, за да покажа между тях тия мои личби, и да разказваш на сина си и на внука си онова, що сторих в Египет, и за моите личби, които показах в него, и да знаете, че аз съм Господ. Мойсей и Аарон дойдоха при фараона и му рекоха: тъй говори Господ Бог на евреите, до кога ще упорстваш да се смириш пред мене? Пусни моя народ, за да ми извърши служба. А ако не пуснеш народа ми, ето утре по това време, аз ще напратя скакалци в твоята цяла област. Те ще покрият лицето на земята тъй, че не ще може да се види земята, и ще поедат у вас всичко останало на земята, оцеляло от градушката, ще поедат също всички дървета, които растат у вас по полето, и ще напълнят твоите къщи, къщите на всичките ти служители, и всички къщи на всички египтяни, каквото не са виждали твоите бащи, нито бащите на бащите ти, откак живеят на земята, дори до днес. Мойсей се обърна и се отиде от фараона. Тогава служителите фараонови рекоха на фараона: до кога ще ни мъчи тоя? Пусни тия люде, нека те извършат служба на Господа своя Бог. Още ли не виждаш, че Египет загива? И върнаха Мойсей и Аарона при фараона, и фараонът им рече: идете, извършете служба на Господа вашия Бог. Но кои ще отидат? Мойсей отговори: ще идем млади и стари със синовете и дъщерите си, с овците и воловете си ще отидем, защото имаме празник на Господа нашия Бог. Фараонът им рече: нека бъде тъй, Господа е с вас. Готов съм да ви пусна, но защо с децата? Видите ли, лошо намерение имате? Не, идете само мъжете и извършете служба на Господа, защото това вие искахте. И ги изпъдиха от фараона. Тогава Господ рече на Мойсея: простри ръката си над египетската земя, и нека нападнат скакалци в египетската земя, и поедат всичката земна трева и всичките дървесни плодове, всичко, що е оцеляло от градушката. И простря Мойсей тоягата си над египетската земя, и Господ прати в тая земя източен вятър, който трея целия тоя ден и цялата нощ. На сутринта източният вятър довея скакалците. Скакалците нахлуха в цялата египетска земя и нападнаха цялата египетска страна в голямо множество. Такива скакалци попреди не е имало, и подир тях не ще има. Те покриха лицето на цялата земя, тъй, че земята не се виждаше, и поядоха всичката земна трева и всички дървесни плодове, оцеляли от градушката, и не остана никаква зеленина нито на дърветата, нито на полската трева по цялата египетска земя. Фараонът бързо повика Мойсей и Аарона и рече: съгреших пред Господа вашия Бог и пред вас. Сега простете греха ми още тоя път и си помолете на Господа вашия Бог, само да дигне от мене тая смърт. Мойсей се излезе от фараона и се помоли на Господа, и даде Господ от противната страна западен твърде силен вятър, и той дигна скакалците, да ги нахвърли в Червено море. Не остана нито един скакалец в цялата египетска страна. Но Господ ожесточи сърцето на фараона, и той не пусна Израилевите синове. И рече Господ на Мойсея: простри ръката си към небето, и ще настане мрак по египетската земя, такъв мрак, че дори да се пипа. Мойсей простря ръката си към небето, и настана гъст мрак по цялата египетска земя 3 дни наред. Един други го не виждаха, и никой не стана от мястото си 3 дена. А в жилищата на всички Израилеви синове беше видело. Фараонът повика Мойсея и Аарона и рече: идете, извършете служба на Господа вашия Бог,
Само дребният и едрият ви добитък да остане, а децата ви нека отидат с вас. Но Мойсей рече, не, дай ни в ръце също жертви и всесъжение, които да принесем на Господа нашия Бог. Нека дойдат с нас и стадата ни, не бива да остане ни копито, защото от тях ние ще вземем за жертва на Господа нашия Бог. Но докле не пристигнем там, не знаем какво ще принесем жертва на Господа нашия Бог. И Господ ожесточи сърцето на фараона, и той не иска да ги пусне. И рече му фараонът, махни си от мене, пази се, не се явявай вече отпреди ми, в който ден видиш лицето ми, ще умреш. Мойсей отговори, както рече, тъй ще бъде, няма вече да видя лицето ти. Глава 11. И рече Господ на Мойсея, още една пораза ще пратя на фараона и на египтяни, след това той ще ви пусне от тука, и когато да ви пуща, с бързина ще ви изпъди от тука. Внуши на народа тайно, да поиска всеки от ближния си и всяка жена от ближната си сребърни и златни вещи и дрехи. И даде Господ, че народът му намери милост пред очите на египтяни, и те му даваха, па и Мойсей беше велик в египетската земя пред очите на фараона и служителите фараонови и пред целия народ. И рече Мойсей, тъй говори Господ, около полунощ, аз ще мина посред Египет, и ще умре всеки първороден син в египетската земя, от първородния син на фараона, който си на престола си, до първородния син на робинята, която на мелницата, и всичко първородно от добитъка. И ще бъде голям писък по цялата египетска земя, какъвто не е бивал и какъвто няма вече да бъде. А у Израилевите синове ни иде куче, език няма да помръдне нито против човек, нито против добитък, за да познаете каква разлика прави Господ между египтяни и между израилтяни. Тогава ще дойдат всички тези твои служители при мене, ще ми се поклонят и ще рекат, излез ти и целият ти народ, който предвождаш, след това аз ще си изляза, и излезе Мойсей от фараона с гняв. И рече Господ на Мойсея, фараонът ви не послуша, за да се умножат моите личби и моите чудеса в египетската земя. Мойсей и Аарон направиха всички тия личби и чудеса пред фараона, но Господ ожесточи сърцето на фараона, и той не пусна Израилевите синове от земята си. Глава 12. Господ каза на Мойсей и Аарона в египетската земя думенки, той е месец да ви бъде начало на месеците, пръв да ви бъде между месеците на годината. Кажете пред цялото общество на синовете на Израиля, в десетия ден на този месец, нека всеки си вземе по едно агне според челядите, по агне на челяд. Ако пък челята е толкова смалка, че не ще може да изяде агнето, нека той и най-близкият на дома му съсед го вземат според колкото души са на брой, като се смята съразмерно с онова, което всеки може да изяде от агнето. Агнето ви трябва да бъде без недостатък, мъжко едногодично. Вземете го от овцете или от козите. И да се пази то у вас до 14-я ден на този месец, тогава да го заколи цялото събрание на израилското общество при вечер. И да вземат от кръвта му и помажат и двата споница на вратата и горния прак на вратата в къщите, дето ще го едат. И през тая същата нощ да изядат месото му изпечено на огън, да го изядат с безквасен хляб и с горчиви треви. Не ящи от него недопечено или сварено във вода, но ящи го изпечено на огън, главата с нозете и дробинето. Не оставите от него до сутринта и кост негова не трошете, а останалото от него изгорете на огън до сутринта. А ящи го тъй, препасани през кръста, с обуща на нозе и стояга в ръка, ящи го набързо, това е Пасха Господня. Аз пък същата тая нощ ще мине по египетската земя и ще поразя всяко първородно в египетската земя, от човек до добитък, и ще произведа съд над всички египетски богове. Аз съм Господ, а оная кръв ще ви бъде белек на къщите, дето се намирате, и като видя кръвта, ще ви отмина, и между вас не ще има изтребителна пораза, когато поразявам египетската земя. И той ден да ви бъде за спомен и празнувайте го като празник за Господа през всички ваши родове, празнувайте го като вечно узаконение. 7 дни яще безквасен хляб,
Още от първия ден махнете кваса от къщите си, защото който еде квасно от първия до седмия ден, тая душа ще бъде изтребена и сред Израиля. В първия ден да имате свещено събрание и в седмия ден свещено събрание, никаква работа да се не върши в тия дни, освен онова, което трябва всеки му за ядене, само това можете да вършите. Да тачите празник без квасници, защото в този ден аз изведох вашите опълчения от египетската земя и да тачите този ден в родовете си като вечно узаконение. От 14-я ден на първия месец вечерта яще безквасен хляб до вечерта на 21-я ден от същия месец. 7 дни не бива да има квас в къщите ви, защото който еде квасно, оная душа ще бъде изтребена и с обществото на синовете на Израиля, бил той пришалец или туземец. Нищо квасно да не едете, във всичките си живелища яще безквасен хляб. Тогава свика Мойсей всички стареи на синовете Израилеви и им рече: изберете и си вземете агнета според челядите си и заколете пасхата. И вземете китка от исоп, потопете я в кръвта, що е в съда, и помажете горния прак и двата спонеца на вратата с кръвта, що е в съда, и никой от вас да не излиза от къщните си врати до сутринта. И ще мине Господ да поразява Египет, и като види кръвта на горния прак и на двата спонеца, Господ ще отмине вратата и не ще остави погубителя да влезе в къщата ви да поразява. Пазете това като закон за себе си и за синовете си довеки. Кога влезете в земята, която Господ ще ви даде, както бе казал, пазете тая служба. И кога ви попита децата ви какво означава тая служба, кажете им: това е пасхална жертва Господу, който отмина къщите на синовете Израилеви в Египет, когато поразяваше египтяни, а нашите къщи избави. Тогава народът се наведе и се поклони. И отидоха синовете Израилеви и сториха, както Господ заповяда на Моисея и Арона, тъй направиха. Около среднощ Господ порази всички първородни в египетската земя, от първородния син на фараона, който седеше на престола си, до първородния син на пленника, който беше в тъмница, и всичко първородно от добитъка. И стана фараонът през нощта, той и всичките му служители и цял Египет, и дигна се голям писък по цялата земя на Египет, защото не остана къща, дето да нямаше мъртвец. Тогава повика фараонът Моисей и Арона през нощта и им каза: станете, излезте и сред народа ми, както вие, тъй синовете Израилеви, и идете тъй извършете служба на Господа вашия Бог, както говорихте. Вземете и дребния, и едрия си добитък, както говорихте, идете и ме благословете. И египтяни нудеха народа, за да го изкарат по-скоро от земята си, защото казваха: всички ще измрем. И народът задигна тестото си, преди да възиде, а като увиха нощвите в дрехите си, взеха ги на раменете си. И синовете Израилеви сториха според Моисеевата дума и поисках от египтяни сребърни и златни вещи и дрехи. А Господ показа милост към народа си пред очите на египтяни, и те му даваха, тъй че той оплени египтяни. И потеглиха синовете Израилеви от Рамсес за Сокхот до 600 000 пешаци, мъже, освен децата. С тях излязох и много разноплемени люди, и дребен, и едър добитък, твърде голямо стадо. И от тестото, което изнесох от Египет, изпекоха безквасни питки, защото то не бе още възишло, понеже бяха изпъдени от Египет и не можеха да се бавят и дори храна не си приготвиха за път. А времето, през което синовете Израилеви и бащите им проживяха в Египет и в Хананската земя, беше 430 години. След като се изминаха 430 години, в същия оне ден през нощта излезе цялото опълчение Господне от египетската земя. Това е нощ на бдение Господу за извеждането им от египетската земя. Та е същата нощ бдение Господу за всички синове Израилеви в родовете им. И рече Господ на Моисея и Арона: ето наредбата за пасхата. Никой чужденец не бива да еде от нея, а всеки роб, купен със сребро, след като го обрежеш, може да еде от нея. Преселник и наемник не бива да еде от нея. В една къща трябва да ядете, не оставяйте от нея до сутринта,
не изнасяйте месо вън от къщата и костите и не трошете. Цялото общество на синовете на Израиля трябва да извършва. Ако пък се посели при тебе някой пришелец и поиска да извърши пасха Господу, обрежи у него всичко, що е от мъж и пол, и тогава нека пристъпи да извърши и ще бъде като туземец, обаче никой не обрязан не бива да я яде. Един закон да бъде и за туземеца, и за пришелеца, който се е поселил между вас. И сториха всички синове Израилеви, както заповеда Господ на Моисея и Аарона, тъй направиха. В същия оня ден Господ изведе синовете Израилеви от египетската земя, според както бяха разделени на опълчения. Глава 13. И рече Господ на Моисея, като каза: посвети ми всяко първородно, което разтваря всяко отрова от синовете Израилеви, от човек до добитък, защото мои са те. И рече Моисей на народа: помнете този ден, в който излязохте от Египет, от дома на робството, защото със силна ръка ви изведе Господ оттам, и не яще квасно. Днес излизате в месец Авив, в месеца на класовете. И когато те въведе Господ Бог твой в земята на хананейци и хетейци, аморейци, евейци, евусейци, гергесейци и ферезейци, за която той се кле на твоите отци, че ще ти я даде, земя, дето тече мед и мляко, извършвай тая служба в тоя месец. 7 дена яж безквасен хляб и 7-я ден да бъде празник Господу. Безквасен хляб да ядеш 7 дена и да се не намира от тебе квасен хляб, и ни в едно твое място да се не намира от тебе квасно. В оне ден извести на сина си и кажи: той е заради онова, което Господ Бог ми направи, когато излязох от Египет. И това да те бъде знак на ръката ти и спомен пред очите ти, законът Господен да бъде в устата ти, защото със силна ръка ти изведе Господ Бог от Египет. Изпълнявай тая наредба в определеното време всяка година. И когато те въведе Господ Бог твой в земята ханаанска, както той се кле на тебе и на отците ти и ти я даде, отделяй Господу всяко мъжко, което отваря отрова, и всяко първородно мъжко от добитъка, който имаш, посвещавай Господу. А всяко от ослите, което отваря отрова, за мене с агне, ако пък не го замениш, откупи го, и всяко първородно човеческо от синовете ти откупувай. И когато отпосле те купита син ти и ти рече: що е това, ти му кажи: със силна ръка ни изведе Господ от Египет, от дома на робството, защото когато фараонът се противеше да ни пусне, Господ умъртви всички първородни в египетската земя, от първородно човеческо до първородно от добитъка. Затова аз принасям жертва Господу всичко мъжко, отварящо отрова, а всеки първороден от моите синове откупувам. И това ще бъде като знак на ръката ти и вместо превръзка на очите ти, защото със силна ръка ни изведе Господ от Египет. А когато фараонът пусна народа, Бог го не поведе по пътя на филистимската земя, понеже е близък, защото Бог рече: да не би народа да се разкая, като види война, и да се върне в Египет. И Бог поведе народа по околен път, през пустинята към Червено море. И синовете Израилеви въоръжени излязоха от египетската земя, и взе Моисей със себе си костите на Йосифа, защото Йосиф с клетва бе заклял синовете Израилеви, казвайки: Бог ще ви споходи и вие изнесете със себе си костите ми от тука. И потеглиха синовете Израилеви от Сокхот и се разположиха на стан в Етам в края на пустинята, а Господ вървеше при тях дене в облачен стълб, като им показваше пътя, а нощ е в огнен стълб, като им светеше, та да вървят и деня и нощя. И облачният стълб не се отлъчваше дене, нито огненият стълб нощ от лицето на целия народ. Глава 14. И рече Господ на Моисея, думайки: кажи на синовете Израилеви да свият и да се разположат на стан пред Пихахирот, между Мигдол и морето, пред Ваалцефон. Срещу него се разположете на стан при морето. И ще рече фараонът на народа си за синовете Израилеви: те са се заблудили в тая земя, пустинята ги е затворила. Аз пък ще ожесточа сърцето на фараона, и той ще се спусне да ги гони, и ще покаже славата си над фараона и над всичките му войски,
и всички египтяни ще познаят, че аз съм Господ. Те и направиха. Като известиха на египетския цар, че народът избягал, обърна се сърцето на фараон и на служителите му против този народ и те казаха: какво сторихме, та пуснахме израилтяните да не ни работят? Фараонът впрегна колесницата си и взе със себе народа си, и взе 600 отбор колесници и всички египетски колесници и началниците над всички тях. И Господ ожесточи сърцето на египетския цар фараона и на служителите му, и той погна Израилевите синове, а Израилевите синове вървяха под висока ръка. И впуснаха се след тях египтяни и всички коне с колесниците на фараона и конниците и цялата му войска, и ги застигнаха, както бяха разположени край морето при Пихахирот пред Ваал Цефон. И когато фараонът наближи, Израилевите синове се озърнаха, и ето, египтяни идат подир им. Израилевите синове се оплашиха твърде много и извикаха към Господа, и казаха на Моисея: нима нямаше гробове в Египет, а ни доведе да умрем в пустинята? Какво стори с нас, като ни изведе от Египет? Не сторихме ли това същото в Египет, като ти думахме: остави ни, нека работим на египтяни, защото по-добре е да сме в робство египтяни, отколкото да умрем в пустинята? Но Моисей каза на народа: не бойте се, чакайте, и ще видите спасение от Господа, което той ще извърши сега над вас, защото египтяните, които сега виждате, няма да ги видите вече довека. Господ ще се бори за вас, а вие бъдете спокойни. И рече Господ на Моисея: що викаш към мене? Кажи на Израилевите синове да вървят, а ти вдигни тоягата си и простри ръката си над морето и раздели го, и ще минат Израилевите синове пресред морето по сухо. Аз пък ще ожесточа сърцето на фараона и на всички египтяни, и те ще тръгнат подир им, и ще покажа славата си над фараона и над цялата му войска, над колесниците му и над конниците му, и ще познаят всички египтяни, че аз съм Господ, когато покажа славата си над фараона, над колесниците му и над конниците му. И вдигна се ангел Божий, който вървеше пред стана на синовете на Израиля, и тръгна отдир им, вдигна се и облачният стълб отпред им и застана отзади им. И влезе посредата между египетския стан и между стана на синовете на Израиля. За едните беше облак и мрак, а на другите осветяваше нощта, и през цялата нощ не се доближиха едни с други. Тогава Моисей простря ръката си над морето, и през цялата нощ Господ тласкаше морето със силен източен вятър, та направи морето суша, и водите се разцепиха. И тръгнаха Израилевите синове посред морето по сухо, водите бяха тям като стена от дясно и от ляво. Втурнаха се египтяни и влязоха подири им в средата на морето всички коне на фараона, колесниците му и конниците му, и по утрина стража погледна Господ на египетския стан от огнени и облачния стълб, и разбърка стана на египтяни, и направи да се изплеснат колелата от колесниците им, тъй че смък ги влечаха. Тогава египтяни рекоха да бягаме от израилтяните, защото Господ се бори заради тях против египтяни. И рече Господ на Моисея: простри ръката си над морето и да се възвърнат водите върху египтяни, върху колесниците им и върху конниците им. И Моисей простря ръката си над морето и призори водата се върна на мястото си, а египтяни бягаха насрещу водата. Тъй потопи Господ египтяни сред морето. И водата се върна и покри колесниците и конниците на всичката фараонова войска, които бяха влезли подир им в морето, не остана ни един от тях. А Израилевите синове минаха по сухо пресред морето, водите бяха тям като стена от дясно и стена от ляво. Него ден Господ избави израилтяните от ръцете на египтяни, и Израилевите синове видяха египтяните мъртви на морския бряг. Израилтяните видяха великата ръка, която Господ показа на египтяни. Народът се оплаши от Господа и повярва на Господа и на Неговия служител Моисея. Глава 15. Тогава Моисей и Израилевите синове изпяха на Господа тая песен, думайки:
да възпеят Господа, защото се славно прослави, коня и ездача му хвърли в морето. Господ е моя сила и моя слава, Той ми стана спасение, Той мой Бог, и ще го прославя, Бог на баща ми, и ще го превъзнеса. Господ е силен воин, Йехова му е името. Колесниците на фараона и войската му хвърли той в морето, и отборните му военачалници потънаха в Червено море. Бездните ги покриха, те потънаха в дълбините като камък. Твоята десница, Господи, се прослави със сила, Твоята десница, Господи, съкруши неприятеля. С величието на славата си ти повали възстаналите против тебе, ти изпрати гнева си и той ги изгори като слама. От твоето духване се разцепиха водите, вълните застанаха като стена, бездните се сгъстиха в сърцето морско. Неприятелят каза, ще се втурна, ще догоня, ще разделя плячката, ще насити с тях душата ми, ще извадя меча си, ще ги изтреби ръката ми. Ти духна с дъха си и морето ги покри. Те потънаха като олово в страшните води. Кой е като тебе, Господи, между боговете? Кой е като тебе величествен със святост, многопочитан с похвали, творец на чудеса? Ти простря десницата си, земята ги погълна. Ти водиш с твоята милост този народ, който ти избави, и го придружаваш със силата си в жилището на твоята светиня. Чуха народите и треперят. Ужас обзе филистимските жители. Тогава се смутиха едомските князе, трепет обзе моавитските главатари, паднаха в униние всички ханаански жители. Нека нападне върху им страх и ужас, от силата на твоята мишца да онемеят като камък, докле премине твоят народ, Господи, докле премине тоя народ, който ти си придобил. Заведи го и го настани в планината на твоето притежание, на мястото, което ти, Господи, си направил свое жилище, в светилището, което твоите ръце, владико, са създали. Господ ще царува довеки и вечно. Когато конете на фараона навлязоха с колесниците си и с конниците му в морето, Господ обърна върху им морските води, а Израилевите синове минаха пресред морето по сухо. И пророчица Мариам, Ааронова сестра, взе тимпан в ръката си и подири излязоха всички жени с тимпани и хора. И запя Мариам пред тях: Възпейте Господа, защото се славно прослави, коня и ездача му хвърля в морето. Тогава Мойсей поведе израелтяните от Червено море, и те влязоха в пустиня Сур, и вървяха из пустинята 3 дни, и не намираха вода. Дойдоха в Мера, и не можаха да пият в Мера вода, защото беше горчива, затова и нарекох онова място Мера, сиреч горчило. И заропта народът против Моисея и думаше какво ще пием. Моисей викна към Господа и Господ му каза дърво. И той го хвърли във водата и водата стана сладка. Там Бог даде на народа наредби и закон, и там го тури на изпитание и каза: Ако слушаш добре гласа на Господа твоя Бог и правиш каквото е угодно пред очите му и се вслушваш в заповедите му и пазиш всичките му наредби, няма да ти напратя ни една от болестите, които напратих на Египет, защото аз съм Господ Бог твой, целител твой. След това дойдоха в Елим. Там имаше 12 извора вода и 70 финикови дървета. И там се разположиха на стан до водите. Глава 16. И потеглиха от Елим, и цялото общество Израилеви синове дойдоха в пустиня Син, която се намира между Елим и Синай, в 15-я ден на 2-я месец, след като бяха излязли от египетската земя. И заропта цялото общество Израилеви синове срещу Моисея и Аарона в пустинята, и рекоха им Израилевите синове: О, да бяхме умряли от ръката Господня в египетската земя, когато седяхме при котлите с месо, когато ядяхме хляб до насита, защото вие ни доведохте в тая пустиня, за да уморите от глад цялото това множество. И рече Господ на Моисея: Ето, ще направя да вали хляб от небето, и нека народът излиза всеки ден и събира колкото му е потребно за през деня, за да го изпитам, ще постъпва ли по моя закон или не. А в 6-я ден нека приготвят онова, което донесат, и то ще бъде двойно повече от онова, което събират през другите дни.
Тогава Мойсей и Арон рекоха на цялото общество Израилеви синове: «До вечера ще познаете, че Господ ви е извел от египетската земя, и утре ще видите славата на Господа, защото Той чу вашия ропот против Господа, а ние какво сме да ротаете против нас?» И каза Мойсей: «Ще познаете, когато Господ вечер ви даде месо за храна, а сутрин хляб до насита, защото Господ чу ропота ви, който вдигнете против Него. А ние какво сме? Вашият ропот не е против нас, а против Господа.» И рече Мойсей на Арона: «Кажи на цялото общество Израилеви синове, застанете пред лицето на Господа, защото Той чу ропота ви.» И когато Аарон говореше на цялото общество Израилеви синове, те се озърнаха към пустинята и ето славата Господня се яви в облак. И Господ каза на Мойсея, думайки: «Аз чух ропота на Израилевите синове. Кажи им, вечер ще ядете месо, а сутрин ще се насищате с хляб и ще познаете, че аз съм Господ Бог ваш.» Вечерта долетяха пътпадъци и покриха стана, а на сутринта бе паднала роса около стана. Росата се вдигна, и ето по лицето на пустинята нещо дребно, зърнесто, ситно, като скреш по земята. Като видяха Израилевите синове, думаха един други му: какво е това? Защото не знаеха, що е то. И Мойсей им каза: това е хлябът, който ви даде Господ за храна. Ето какво заповяда Господ: събирайте от него всеки по колкото може да изяде, събирайте по гомор на човек, според кой колкото души има в шатрата си. Тъй направиха Израилевите синове, събраха кой много, кой малко, и измериха с гомора, и който беше събрал много, нямаше излишък, и който малко, нямаше недостиг, всеки събра колкото можеше да изяде. И рече им Мойсей: никой да не оставя от това до утре. Но те не послушаха Мойсея, и някой оставиха от това до сутринта, и то червяса и се вмириса, и Мойсей им се разсърди. И те го събираха сутрин рано, всеки колкото може да изяде, а кога припечеше слънце, то се топеше. А в шестия ден събраха двойно тоя хляб, по два гомора за всеки го. И всички началници на народа дойдоха, то обадиха на Мойсея, и Мойсей им каза: ето що каза Господ: утре почивка света събота Господня. Каквото трябва да се пече, печете, и каквото трябва да се вари, варете днес, а каквото остане, скътайте и запазете до утре. И скътаха това до сутринта, както им заповяда Мойсей, и то не се вмириса, и черви нямаше в него. И рече Мойсей: яще го днес, защото днес е събота Господня, днес няма да го намерите на полето. Шест дена го събирайте, а седмия ден е събота, тоя ден няма да го има. Но някои от народа излязоха в седмия ден да събират, ала не намериха. И каза Господ на Мойсея: до кога ще се противите да пазите заповедите ми и законите ми? Вижте, Господ ви дал събота, затова и дава в шестия ден хляб за два дена. Нека всеки си стои дома си в седмия ден, никой да не излиза от мястото си. И в седмия ден народът си почиваше. Израилевият дом нарече тоя хляб с име Мана. Тя беше като кориандрово семе, бяла, а на вкус като медена питка. И рече Мойсей: ето що заповяда Господ: напълнете с мана един гомор, за да се запази в родовете ви, та да видят хляба, с който ви храних в пустинята, когато ви изведох от египетската земя. И каза Мойсей на Аарона: вземи един златен съд и тури в него пълен гомор мана, и го постави пред Господа, за да се пази в родовете ви. И постави го Аарон пред ковчега на свидетелството, за да се пази, както бе заповядал Господ на Мойсея. Израилевите синове ядоха мана 40 години, докле дойдоха в населена земя. Те ядоха мана, докле стигнаха до границите на Ханаанската земя, а гоморът е десета част от Ефа. Глава 17. Цялото общество, Израилеви синове, потегли на път от пустиня Син, по заповед Господня, и се разположи на стан в Рефидим,
и нямаше вода да пие народът. И народът укоряваше Моисея и думаше, дайте ни вода да пием. Каза им Моисей, защо ми укорявате, защо изкушавате Господа? И жадуваше за вода народът там, ротаеше против Моисея и думаше, защо ни изведе от Египет, за да умориш от жажда нас и децата ни и стадата ни? Моисей извика към Бога и каза, какво да правя с този народ? Още малко и ще ме убият с камъни. И рече Господ на Моисея, излез пред народа и вземи със себе си някой от старейте Израилеви, вземи в ръка и тоягата си, с която удари по водата, и иди, ето, аз ще застана пред тебе там, на скалата в Хорив, а ти ще удариш в скалата и от нея ще протече вода, и народът ще пие. Тъй и направи Моисей пред очите на стареите израилски, и нарече това място с име Маса и Мерива, сиреч изкушение и караница, поради караницата на Израилевите синове, и защото те изкушаваха Господа, думайки, дали е между нас Господ или не. И дойдоха амаликици и се биха с израилтяните в Рефидим. Моисей каза на Исуса, избери ни мъже силни и иди да се срази с амаликици. Утре аз ще застана на връх могилата и Божията тояга ще бъде в ръката ми. И стори Исус, както му каза Моисей, и отиде да срази амаликици, а Моисей, Аарон и Ор се качиха на връх могилата. И колчем дигнеше Моисей ръцете си, надбиваше Израил, а колчем спуснеше ръцете си, надбиваше Амалик. А на Моисея натегнаха ръцете и тогава взеха камъка, му подложиха, и той седна на него, а Аарон и Ор подпираха ръцете му, един от едната и друг от другата страна. Тъй стояха ръцете му издигнати до зале слънце. И порази Иисус Амалика и народа му с острието на меча, и рече Господ на Моисей, запиши това за спомен в книгата, и внуши на Исуса, че аз съвсем ще излича спомена за амаликици от поднебесието. Тогава Моисей съзида жертвеник Господу и го нарече с име Яхова Ниси, си реч, Господ е мое знаме. Понеже каза той, ръка има върху престола Господен, Господ ще воюва против Амалика от рода в род. Глава 18. Мадиамският свещеник Йотор, тъс Моисеев, чу за всичко, що Бог направи за Моисея и за Израиля, свой народ, когато Господ изведе Израиля от Египет. И Моисеевият тъс Йотор взе Сепфора, жената на Моисея, която Моисей по-рано бе изпратил назад, и двамата и синове на един името беше Гирсам, защото казваше Моисей, пришалец съм аз в чужда земя. А на другия името беше Елиезер, защото думаше той, Бог на моя баща ми беше помощник и ми избави от фароновия меч. И Моисеевият тъст Йотор дойде със синовете му и с жена му при Моисея в пустинята, дето се беше той разположил на стан при Божията планина. И обади на Моисея, аз твоят тъст Йотор иде при тебе, иди и жената, и двамата и сина с нея. Моисей излезе да посрещне тъста си, му се поклони и го целуна, и след като се поздравиха един други, влязоха в шатрата. И разказа Моисей на тъста си за всичко, що Господ стори с фараона и с всички египтяни за Израиля, и за всички мъчноти, каквито те срещаха по пътя, и как Господ ги избади от ръцете на фараона и от ръцете на египтяни. Йотор се зарадва за всички добрини, които Господ е показал на Израиля, когато го избави от ръцете на египтяни и от ръцете на фараона. И каза Йотор, благословен да е Господ, който ви избави от ръцете на египтяни и от фараоновата ръка, който избави този народ изпод властта на египтяни. Сега аз познах, че Господ е по-велик от всички богове, тъкмо в онова, с което се те превъзнасиха пред израилтяните. И Моисеевият тъст Йотор принесе всесъжение и жертви Богу, и дойде Аарон, и всички Израилеви старейшини да едат хляб с Моисеевия тъст пред Бога. На другия ден седна Моисей да съди народа, и народът стоеше пред Моисея от сутрин до вечер. И видя Йотор, тъстът Моисеев, всичко, що той правеше с народа, и каза, какво правиш ти с народа? Защо само ти седиш, а цял народ седи пред теб от сутрин до вечер? Отговори Моисей на тъста си,
Народът дохожда при мене да иска съд от Бога. Кога им се случи някоя работа, те идват при мене, и аз отсъждам помежду им и им явявам Божиите наредби и законите му. Но тъсът Моисеев му каза, тъй както правиш не е добре. Ти ще измъчиш и себе си и народа, който е с тебе, защото много тежка е тая работа за тебе, ти самичък не можеш я върши. Затова послушай думите ми, аз ще ти дам съвет и Бог ще бъде с тебе. Бъди ти посредник пред Бога за народа и представяй на Бога работите му. Учи ги на Божиите наредби и на законите му и посочвай им пътя му, по който те трябва да вървят и делата, които трябва да вършат. А ти си избери измежду целия народ мъже способни, богобоязливи, мъже правдолюбиви, мразещи корист и ги тури над тях за хилядници, стотници, петдесетници и десетници и писари. Нека те съдят народа във всяко време и да ти обаждат за всяка важна работа, а за всички малки работи да съдят те сами, и на тебе ще ти е по-леко, и те ще носят със себе си заедно товара. Ако направиш това и Бог ти заповяда това, тогава ще можеш от рая, и целият той народ ще си отива с миром на мястото. И послуша Моисей думите на тъста си, и направи всичко, що му говори. И избра Моисей от целия Израил способни мъже, и ги постави началници на народа, хилядници, стотници, петдесетници и десетници и писари. И те съдиха народа във всяко време, за всички важни работи обаждаха на Моисея, и за всички малки работи съдиха сами. И изпрати Моисей тъста си, и той отиде в земята си. Глава 19. В третия месец, след като Израилевите синове бяха излезли от египетската земя, самия ден на новолунието стигнаха в Синайската пустиня. И тръгнаха от Рефидим, та дойдоха в Синайската пустиня, и се разположиха там на стан в пустинята, там срещу планината се разположи Израил на стан. А Моисей възлезе при Бога на планината, и Господ извика към него от планината, думайки, тъй кажи на Якововия дом и възвести на Израилевите синове, вие видяхте, що направих аз на египтяни, как ви носих като на орлови криле и ви доведох при себе си. И тъй, ако слушате гласа ми и пазите завета ми, ще бъдете мой избран народ измежду всички народи, защото цялата земя е моя. И вие ще ми бъдете царство от свещеници и народ свят. Това са думите, които ще кажеш на Израилевите синове. И дойде Моисей, повика стареите народни и им предложи всички тия думи, както му заповяда Господ. И целият народ отговори изедно, като каза, всичко, що е казал Господ, ще изпълним и ще бъдем послушни. И Моисей предаде Господу думите на народа. Господ рече на Моисея, ето, аз ще дойде при тебе в гъст облак, за да чуе народът как ще говоря с тебе, та да ти вярва завинаги. И Моисей яви Господу думите на народа. И рече Господ на Моисея, иди при народа и извести и освети го днес и утре, нека изперат дрехите си и да се приготвят за третия ден, защото в третия ден ще слезе Господ на Синай планина пред очите на целия народ. И тегли за народа черта от всички страни и кажи, пазете се да се не качите на планината, нито да се допирате до подножието й. Всеки, който се допре до планината, ще бъде предаден на смърт. Ръка да се не допре до него, а с камъни да го убият или с стрела да го застрелят. Добитък ли бъде или човек жив да не остане, кога провлечено засвири тръбата, кога облакът се вдигне от планината, могат да се качат на планината. Тогава слезе Моисей от планината и дойде при народа, освети народа и те опраха дрехите си. И каза на народа, бъдете готови за третия ден, не се приближавайте до жена. На третия ден утринта имаше гръмови светкавици и гъст облак над планината Синайска и много силен тръбен глас и целият народ, който беше в стана, затрепери. И изведе Моисей народа от стана да посрещне Господа и се спряха при полите на планината. А планина Синай беше цяла в дим, защото Господ бе слязал върху нея в огън и се издигаше от нея дим като дим от пещ, и цялата планина силно се тресеше. И тръбният глас ставаше все по-силен и по-силен, Моисей говореше и Бог му отговаряше с глас. И слезе Господ на Синай планина, навръх планината, и повика Господ Моисея навръх планината, и Моисей се качи. И рече Господ на Моисея, слез и поръче на народа да се не втурват към Господа да го видят, за да не паднат мнозина от тях. А свещениците, които се приближават към Господа Бога, трябва да осветят себе си, за да ги не порази Господ.
Тогава Мойсей отговори на Господа: не може народа да се качи на Синай планина, понеже ти ни изрично забрани, като каза: тегли черта около планината и освети. И Господ му каза: иди, слез после, възлез заедно с Аарона, свещениците пък и народът, да се не втурват да се качват при Господа, за да ги не порази Господ. И слезе Мойсей при народа и му разказа. Глава 20. Тогава Бог изрече към Мойсея всички тия думи, като каза: аз съм Господ Бог твой, който ти изведох от египетската земя, от дома на робството. Да нямаш други богове освен мене. Не си прави кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята и що е във водата под земята. Не им се клани и не им служи, защото аз съм Господ Бог твой, Бог ревнител, който за греха на бащи наказвам до трета и четвърта рода децата, които ме мразят, и който показва милост до хилядно коляно към ония, които ме обичат и пазят моите заповеди. Не изговаря на празно името на Господа твой Бог, защото Господ няма да остави ненаказано ногова, който изговаря името му на празно. Помни съботния ден, за да го светиш. Шест дена работи и върши в тях всичките си работи, а седмия ден е събота на Господа твой Бог. Не дей върши в него никаква работа, ни ти, ни син ти, ни дъщеря ти, ни робът ти, ни рубинята ти, ни вола ти, ни осела ти, ни какъвто и да е твой добитък, нито пришелецът ти, който се намира в жилищата ти. Защото в шест дена създаде Господ небето и земята, морето и всичко, що е в тях, а седмия ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да живееш дълго на земята, която Господ Бог твой ти дава. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжесвидетелствай против ближния си. Не пожелавай дома на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито нивата му, нито роба му, нито рубинята му, ни вола му, ни осела му, нито никакъв негов добитък, нищо, което е на ближния ти. Целият народ чуваше гръмовете и тръбния глас и гледаше пламъка и планината, която се димеше. Като видя това, целият народ отстъпи и стоеше надалеч. И казаха на Мойсея: говори ти с нас, и ние ще слушаме, но да не говори с нас Бог, за да не умрем. И каза Мойсей на народа: не бойте се, Бог дойде при вас, за да ви изпита и за да бъде страхът от него пред лицето ви, та да не грешите. И целият народ стоеше надалеч, а Мойсей влезе в мрака, дето беше Бог. И каза Господ на Мойсея: тъй кажи на Якововия дом и разгласи на Израилевите синове: вие видяхте как аз говорих с вас от небето. Не правете пред мене сребърни богове, нито златни богове си правете. Направи ми жертвеник от пръст и принаси на него всесъженията си и мирните си жертви, овците си и воловете си, на всяко място, дето туря аз паметник на името си, ще дойде при тебе и ще те благословя. Ако ли ми направиш жертвеник от камъни, не го зидай отделани, защото щом туриш на тях си живото си, ще ги оскверниш. И да се не качваш по стъпала на жертвеника ми, за да се ни открие на него твоята голгота. Глава 21. И ето законите, които ще им обявиш. Ако купиш роб евреин, нека ти работи 6 години, а на седмата година нека си излезе свободен без откуп. Ако е дошъл самичък, самичък и да си излезе, ако е женен, да си излезе с него заедно и жена му. Ако пък неговият господар му е дал жена, и тя му е родила синове и дъщери, жената и децата й да останат при господари, а той да си излезе самичък. Но ако робът каже: обичам господаря си, жена си и децата си, няма да изляза на свобода, то господарят му да го заведе пред боговете, сиреч пред съдиите, и да го изправи до вратата или до спонеца на вратата, и нека господарят му промуши ухото му със шило, и той да остане вечно негов роб. Ако някой продаде дъщеря си да бъде рубиня, тя не бива да излезе, както излизат робите. Ако тя се не понрави на господаря си и той се не сгоди за нея, нека позволи да я откупят, ала на чуш народ да я продаде господарят не е властен, когато сам я отхвърлил. Ако ли я сгоди за сина си, да постъпи с нея според правото на дъщерите. Ако ли му вземе друга, първата не бива да се остави без храна, дрехи и съпружеско съжителство. Не направи ли за нея тия три неща, нека си отиде от него даром без откуп. Който удари човек, тъй, че той умре, да бъде предаден на смърт. Но ако някой не е злоумишлявал, а Бог е допуснал оногова да изпадне под ръката му, тогава аз ще ти покажа място, дето да забяга убийцата. И ако някой преднамерен и коварно убие ближния си и избяга при жертвеника, то вземи го и от жертвеника ми, за да бъде умъртвен. Който удари баща си или майка си, да бъде предаден на смърт. Който открадне човек,
от Израилевите синове и като го зароби, го продаде или се намери в ръцете му да бъде предаден на смърт. Който злослови баща си или майка си да бъде предаден на смърт. Когато двамина се карат и един човек удари другия с камък или с бушница и той не умре, а легне на постеля, то ако стане и излиза от къщи, подпирайки се стояга, оня, който го е ударил, не ще заслужава смърт, а само да му плати за ден губа и да му даде за лекуване. А който удари роба си или слугинята си стояга и те умрат под ръката му, да бъде наказан. Но ако те преживеят един или два дни, не бива той да се наказва, защото те са негово сребро. Когато някой се бият и ударят трудна жена и тя пометне, но друга повреда не стане, то да се вземе от виновния глоба, каквато му наложи мъжът на жената, и той да я заплати пред посредници. Ако пък стане повреда, нека да даде живот за живот. Око за око, зъб за зъб, ръка за ръка, нога за нога, изгоряло за изгоряло, рана за рана, натъртено за натъртено. Ако някой удари роба си в окото или слугинята си в окото и го повреди, да ги отпусне на свобода зарад окото. И ако изкърти зъб на роба си или на рубинята си, да ги отпусне на свобода заради зъба. Ако вол проведе до смърт мъж или жена, вола да бъде убит с камъни и месото му да се не яде, но стопанинът на вола не е виновен. Ако пък волът е бил бодлив от попреди, а стопанинът му, като му е било известявано за това, не го е пазил и той е убил мъж или жена, вола да бъде убит с камъни, а стопанинът му да бъде предаден на смърт. Ако му се наложи откуп, нека за живота си даде откуп, какъвто му се наложи. Син ли проводе, дъщеря ли проводе, по този същи закон да се постъпва с него. Ако волът проводе роба или рубинята, да се заплатят на стопарени им 30 цикли сребро, а вола да бъде убит с камъни. Ако някой отвори яма, или ако изкопае яма и я не покрие, та падне в нея вол или осел, стопаринът на ямата трябва да заплати, да даде сребро на стопанина им, а трупът ще бъде негов. Ако на някого волът прободе до смърт вола на съседа му, да продадат живия вол и да разделят цената му на половина, също и убития да разделят на половина. Ако пък се е знаело, че волът е бил бодлив от попреди, но стопанинът му, като му е било известявано за това, не го е пазил, той да заплати вол за вол, а убития да бъде негов. Глава 22. Ако някой открадне вол или овца и заколи или продаде, да заплати 5 вола за вол и 4 овци за овца. Ако някой завари крадец да подкопава и го удари, тъй че той умре, то да му се не иска кръвнина. Но ако е изгряло слънце над него, да му се иска кръвнина. Крадецът трябва да заплати, ако ли няма с какво да продадат самия него, та да се заплати каквото е откраднал. Ако той бъде хванат и откраднато да се намери в ръцете му живо, било вол или осел или овца, да заплати за тях двойно. Ако някой повреди нива или лози, като пусне добитъка си да пасе в чужда нива, според плодовете и да заплати от своята нива, ако ли повреди цялата нива, да обещети с най-доброто от нивата си и с най-доброто от лозито си. Ако се появи огън и обхване трънето и изгори кръстите или класовете или нивата, то оня, който е причинил този пожар, да заплати. Кога някой даде на ближния си да му пази сребро или вещи и те бъдат откраднати от къщата му, ако се намери крадецът, да заплати той двойно. Ако пък се не намери крадецът, нека стопанинът на къщата се ви предсъди и ти се закълне, че не е турил ръка върху имота на ближния си. За всяка спорна вещ, за вол, осел, овца, дреха, за всяка изгубена вещ, за която някой каже, че е негова, работата на двамата трябва да дойде пред съдиите, когато осъдят съдиите. Който е осъден, той да заплати на ближния си двойно. Ако някой предаде на ближния си за пазене осел или вол или овца или друг някакъв добитък и той добитък умре или бъде повреден или бъде откаран без да го види някой, нека бъде клетва пред Господа между двамата, че оня, който е приел, не е турил ръка върху имота на ближния си и стопанина трябва да я приеме, а он е да не плаща. Ако ли го откраднат от него, длъжен е да заплати на стопанина му. Ако пък бъде от звяр разкъсан, нека за доказателство представи разкъсаното, за разкъсаното той не плаща. Ако някой вземе добиче от ближния си, то бъде повредено или умре, без да е бил стопанинът му при него, трябва да го заплати. Ако пък стопанинът му е бил при него, не е длъжен да плати. Ако е било нето с пари, то отива срещу тоя наем. Ако някой прелъсти девица, незгодена и преспи с нея, да й даде вено и да я вземе за жена. Ако ли бащата не се съгласи и не желая да му я даде, да заплати на бащата толкова сребро, колкото се пада за вено на девици. Врачка да се не оставя жива, всеки скотоложник да бъде предаден на смърт.
който принесе жертви на богове, освен на едного Господа, да бъде изтребен. Пришелеца не притеснявай и го не огнетявай, защото и вие бяхте пришелци в египетската земя. Ни вдовица, ни сираче не притеснявайте. Ако ли ги притесниш, кога завикат към мене, ще чуе вика им, и ще се разпали гневът ми, и с меч ще ви убия, и жените ви ще останат вдовици, а децата ви сираци. Ако вземеш пари на някой сиромах от народа ми, не го притеснявай и не му налагай лихва. Ако вземеш дрехата на ближния си в залог, върни я до зале слънце, защото тя му е едничка завивка, тя е облекло на тялото му, с какво ще спи той? И кога завика към мене, аз ще го чуя, защото съм милостив. Съдиите не злослови, и началника на твоя народ не укорявай. Не закъснявай да ми принасеш първите плодове от гумното си и от жлева си. Давай ми първородни от синовете си. Също прави и с вола, и с овцата си, и с осела си. 7 дена да бъдат при майка си, а на 8-я ден ги давай мене. И ще ми бъдете святи люде, и месо разкъсано от звер на полето не яще, на псетата го хвърляйте. Глава 23. Не обръщай внимание на празен слух, не давай ръка на нечестивец, та да не стане свидетел на неправда. Не отивай след множеството да правиш зло, и не изказвай присъда, отстъпвайки от правдата поради множеството. И към сиромаха не бъди пристрастен в съдбата му. Ако намериш заблуден вол или осел на неприятели си, закари му го. Ако видиш на неприятели си осела, паднал под товара си, не го отминавай, а го разтовари заедно с него. Не присъждай криво съдбата на твоя сиромах. Отбягвай от неправда и не убивай невинни и прави, защото аз няма да оправдая беззаконника. Подаръци не вземай, защото подаръците правят слепи гледащите и извръщат делото на правите. Пришелец не обиждай и го не притеснявай. Вие знаете какво е у пришелеца на сърце, защото и сами бяхте пришелци в египетската земя. 6 години сей земята и събери плодовете, а на 7-та я остави да си почине, за да се нахранят сиромасите от твоя народ, а с останалото след тях да се хранят полските зверове, тъй прави и с лозето си и с маслините си. 6 дни върши работата си, а в 7-я почивай, за да си отдъхне волът и оселът ти, и да си почине синът на рубинята ти и пришелецът. Пазете всичко, що съм ви казал, и името на други богове не споменувайте, да се не чува то от устата ти. 3 пъти на година празнувай за мене. Пази празник без квасници, 7 дена яж безквасен хляб, както ти заповядах, в определено време на месец Авив, защото в него месец ти излезе от Египет, и нека се не явява никой с празни ръце пред лицето ми. Пази и празника на женене първите плодове на твоя труд, които си посеял на нивата, и празника на събиране плодовете в края на годината, когато събереш от нивата своя труд. 3 пъти на година трябва да се явяват всички твои от мъжки пол пред лицето на Господа Бога твой. Кога изгоня езичниците от лицето ти и разширя твоите предели, не изливай кръвта от жертвата ми върху квасен хляб и тластината от празничната ми жертва да се не оставя до сутринта. Първите плодове от земята си принаси в дома на Господа твоя Бог. Не вари яре в майчиното му мляко. Ето аз пращам пред тебе ангела си, да те пази по пътя и да те въведе в онова място, което съм ти приготвил. Пази се пред лицето му и слушай гласа му. Не се опирай, защото той няма да ви прости греха, понеже името ми е в него. Ако слушаш гласа ми и изпълняваш всичко, що ти кажа, и запазиш завета ми, вие ще ми бъдете народ избран измежду всички племена, защото цялата земя е моя. Вие ще ми бъдете царствено свещенство и свят народ. Тия думи кажи на Израилевите синове. Ако слушаш гласа ми и изпълняваш всичко, що ти кажа, ще бъда неприятел на твоите неприятели и противник на твоите противници. Кога тръгне пред тебе моят ангел и ти отведе при аморейци, хетейци, ферезейци, хананейци, гергесейци, евейци и евусейци, и аз ги изтребя от лицето ви, не дей се поклане на боговете им, не дей им служи, и не подражавай на делата им, а ги струши и стълбовете им разруши. Служете на Господа вашия Бог, и той ще благослови хляба ти, и виното ти, и водата ти, и ще отстрани от вас болестите. Пометници и бездеткини няма да има в земята ти, броят на дните ти ще се направи пълен. Ще пратя моя ужас пред тебе и ще докарам в смущение всеки народ, при който отидеш, и ще обръщам към тебе гърба на всички твои врагове. Ще пратя пред тебе стършели, и те ще погнат отпреди ти аморейци, евейци, евусейци, хананейци и хетейци. Няма да ги изгоня отпреди ти в 1 година, за да не запустее земята и да се не размножит против тебе полските зверове. Малко по малко ще ги пропъждам от тебе, докле се размножиш и завладееш тая земя.
ще прокарам границите ти от Червено море до Филистимското море и от пустинята до голямата река Ефрат, защото ще предам в ръцете ви жителите на тая земя и ти ще ги пропъдиш отпреде си. Не смесвай се и не влизай в съюз ни с тях, ни с боговете им. Те не трябва да живеят в земята ти, за да те не вкарат в грях против мене, защото ако служиш на боговете им, това ще бъде примка за тебе. Глава 24. И каза Бог на Моисея: Възлез при Господа ти и Аарон, Надав и Авиуд и 70 Израилеви стареи и поклонете се Господу отдалеч. Нека само Моисей се приближи до Господа, а те да се не приближават и народа да не възлиза при него. Моисей дойде и повтори пред народа всички Господни думи и всички закони, и целият народ отговори в един глас и рече: Всичко, каквото е казал Господ, ще сторим и ще сме послушни. Тогава Моисей написа всички думи Господни, и като стана рано сутринта, издигна под планината жертвеник и 12 камъка според броя на 12-те Израилеви колена, и прати момци от Израилевите синове, и те пренесоха всесъжение и заклаха телци за мирна жертва Господу Богу. Моисей взе половината кръв и я наля в чаши, а с другата половина поръсти жертвеника, и взе книгата на завета и прочете гласно пред народа, и те рекоха: Всичко, каквото е казал Господ, ще сторим и ще бъдем послушни. И взе Моисей кръвта и поръси народа, като думаше: Ето кръвта на завета, който Господ сключи с вас, според всички тия думи. После възлезе Моисей и Аарон, Надав и Авиуд и 70 Израилеви стареи. И видяха местостоянето на Бога Израилев, и под нозете му имаше нещо като изделие от чист сапфир и ясно като самото небе. И Бог не простря ръката си върху избраните от Израилевите синове. Те видяха мястото на Бога и ядоха и пиха. И каза Господ на Моисея: Възлез при мене на планината и стой там. Ще ти дам каменни плочи и закони, заповеди, които написах за тях на поука. И стана Моисей си Исуса, своя служител, и възлезе Моисей на Божията планина, а на стареите каза: Останете тука, докле се върнем при вас. Ето Аарон и Ор с вас, който има съдба, нека дохожда при тях. Моисей възлезе на планината и облак покри планината. И слава Господня осени планина Синай, и облакът те покриваше 6 дена, а на седмия ден Господ повика Моисея и сред облака. А славата Господня навръх планината изглеждаше пред очите на Израилевите синове като огън, който изпояжда. Моисей влезе сред облака и възлезе на планината, и стоя Моисей на планината 40 дена и 40 нощи. Глава 25. И рече Господ на Моисея, думайки: Кажи на Израилевите синове да ми направят приноси. От всеки човек, който дава от сърце, вземайте принос за мене. Ето приносите, които трябва да приемате от тях: злато, сребро и мед, вълна синя, пурпурина и червена, висон и козина, овнешки червени кожи, кожи сини и дърво ситим, елей за светилника, аромати за помазен елей и за благовонно кадиво, камък оникс и камъни за украшение на ефода и на гръдника. И ще ми направите светилище, и аз ще живея помежду им. Всичко направете, както аз ти показвам, и образеца на скинията, и образеца на всичките и съдове, така да направите. Направете ковчег от дърво ситим, дълъг 2 лакти и половина, широк лакът и половина и висок лакът и половина, и обкови го с чисто злато, обкови го отвътре и отвън, и направи отгоре около него златен вид венец, и излей за него 4 златни гривни, и закрепи ги на 4-те му долни ъгли, 2 гривни на едната му страна, 2 гривни на другата му страна. Направи от дърво ситим върлини и обкови ги с чисто злато, и прекари върлините през гривните от страни на ковчега, за да се носи с тях ковчегът. Върлините трябва да си бъдат в гривните и не бива да се вадят от него, а в ковчега тори откровението, което аз ще ти дам. Направи също и очистилище, сирич златна дъска върху поклопака на ковчега, от чисто злато, дълго 2 лакта и половина и широко лакът и половина, и направи 2 херовима от злато, изковани ги направи на двата края на очистилището. Направи единия херовим на единия край, а другия херовим на другия край. Направете херовимите да бъдат издадени от двата края на очистилището, и херовимите да бъдат разперени отгоре крила, като покриват с крилата си очистилището, а лицата им да бъдат едно срещу друго, лицата на херовимите да гледат към очистилището. И тури очистилището отгоре на ковчега, а в ковчега тури откровението, което ще ти дам. Там над очистилището, между двата херовима, които са над ковчега на откровението,
Аз ще ти се явявам и ще говоря с тебе за всичко, каквото ще заповядам чрез теб на Израилевите синове. И направи трапеза от дърво ситим, два лакти дълга, лакът широка и лакът и половина висока, и обкови с чисто злато, а наоколо и направи златен вид венец, наоколо и направи страници, колкото една длан, а на страниците и направи златен венец наоколо. И направи за нея четири златни гривни и прикрепи гривните на четирите ъгли при четирите и крака. При страниците трябва да има гривни, за да се провират върлини, да се носи с тях трапезата. А върлините направи от дърво ситим и ги обкови с чисто злато и с тях да се носи трапезата. Направи за нея и блюда, кадилници, чаши, шулци, за да се прави с тях възлияние, направи ги от чисто злато. И полагай на трапезата хлябовете на предложението постоянно пред лицето ми. И направи светилник от чисто злато. Тоя светилник трябва да бъде кован. Стаблото му, вейките му, чашките му, ябълчиците и цветята му трябва да излизат от него. От страните му да излизат 6 вейки, 3 вейки от едната страна на светилника и 3 вейки от другата му страна. 3 чашки като миндалов цвят с ябълка и цветя трябва да има на едната вейка и 3 чашки като миндалов цвят на другата вейка с ябълка и цветя. Тъй да има на всички 6 вейки, които излизат от светилника. А на стаблото на светилника трябва да има 4 чашки като миндалов цвят с ябълчици и цветя. У 6 вейки, които излизат от стаблото на светилника, да има ябълчета по двете му вейки, и ябълчица по другите две вейки, и ябълчица по третите му две вейки, и на светилника 4 чашки като миндалов цвят. Ябълчиците и вейките им трябва от него да излизат. Той трябва да бъде изкован цял целенишък от чисто злато. И направи му 7 кандилца, и турни на него кандилцата, за да светят отпреде му. И щипците му и пепелниците му направи от чисто злато. От талант чисто злато да го направят с всички тия принадлежности. Гледай да го направиш по образеца, що ти бе показан на планината. Глава 26. А скинията направи от 10 платнища, препредени висон и синя, пурпурена и червена вълна, и по тях направи херовим и изкусна работа. Дължината на всяко платнище да бъде 28 лакти, а широчината на всяко платнище 4 лакти, една мярка за всички платнища. 5 платнища да бъдат съединени едно с друго и 5 други платнища съединени едно с друго. Направи им сини петлици по ивата на първото платнище, в края дето се съединяват двете половини, тъй направи и по ивата на последното платнище, дето се съединяват двете половини. 50 петлици направи на едното платнище и 50 петлици направо по ивата на платнището, което се съединява с другото, петлиците да се посрещат една с друга. И направи 50 златни кукички, и с кукичките съедини едно платнище с друго, и скинията ще бъде едно цяло. Направи и платнище от козина, за да покрива скинията. Такива платнища направи 11. Едното платнище да бъде дълго 30 лакти, а широко 4 лакти. Това е едното платнище. Една мярка да бъде за 11-те платнища. И съедини 5-те платнища отделно и 6-те платнища отделно. Шестото платнище от към предната страна на скинията пригани от 2. Направи 50 петлици по ивата на крайното платнище, за да се съедини то с другото, и 50 петлици направи по ивата на другото платнище, за да се съедини с него. Направи 50 медни кукички и тури кукичките в петлиците и съедини покрива, за да бъде едно. А излишъкът, който остава от платнищата на скинията, половината от излишното платнище да бъде спусната на задната страна на скинията, излишъкът по дължината на платнищата на скинията, лакът от едната и лакът от другата страна, да бъде спуснат отстрани на скинията от едната и от другата страна, за да я покрива. И направи покривка за покрива, от червено боядисени овнешки кожи, и още една покривка от сини кожи за отгоре, и направи от дърво ситим дъски за скинията, които да стоят прави. 10 лакти дълга направи дъската, и лакът и половина да е широка всяка дъска. На всяка дъска на краищата да има по 2 зъба, един срещу друг. Тъй направи всички дъски на скинията. Тъй направи дъските за скинията, 20 дъски за южната страна към пладне, и по 20-те дъски направи 40 сребърни подножки, 2 подножки под една дъска за двата и зъба, и 2 подножки под друга дъска за двата и зъба, и 20 дъски за другата страна към север, и за тях 40 подножки сребърни, 2 подножки за двата и зъба под една дъска, и 2 подножки за друга дъска за двата и зъба. А за задната страна на скинията към запад направи 6 дъски и 2 дъски направи за ъглите на скинията от към задната страна. Те трябва да бъдат съединени отдолу
и съединени отгоре с една гривна. Тъй трябва да бъде с двете, те да бъдат за двата ъгла. И тъй ще бъдат 8 дъски, и за тях 16 сребърни подножки, две подножки под една дъска и две подножки под друга дъска за двата и зъба. Направи също върлини от дърво ситим, 5 върлини за дъските на едната страна на скинията и 5 върлини за дъската на другата страна на скинията и 5 върлини за дъските на задната страна отзад скинията към запад, а вътрешната върлина да минава по средата на дъските от единия край до другия. Дъските обкови с злато, гривните за провиране на върлините направи от злато и върлините обкови с злато. И въздигни скинията по образеца, що ти бе показан на планината. И направи завеса от синя, пурпурен и червена вълна и препреден висон. На нея да бъдат направени херовими изкусна работа. И укачи я на четирите стълба от ситим, обковани с злато, с златни кукички, на 4 сребърни подножки. И укачи завесата на кукичките и внеси там зад завесата ковчега на откровението и завесата ще ви отделя светилището от Светая Светих. И тури очистилището върху ковчега на откровението в Светая Светих. И тури трапезата извън завесата и светилника срещу трапезата от страни на скинията към юг, а трапезата тури на северната страна на скинията. И направи завеса за входа на скинията от синя, пурпурена и червена вълна и от препреден висон везана работа. Направи за завесата 5 стълба от ситим и ги обкови с злато, кукичките за тях да са златни и излез за тях 5 медни подножки. Глава 27. И направи жертвеник от дърво ситим, дълъг 5 лакти, широк 5 лакти, та да е четвероъгълен и висок 3 лакти, и направи рогове на четирите му ъгли, тъй че роговете да излизат от него и го обкови с мед. Направи за него котлета за изсипване в тях пепелта и лопатки и блюда и вирици и въгленици, всички съдове направи от мед. Направи за него медна решетка като мрежа, а на мрежата на четирите й ъгли направи 4 медни гривни. И тури я в жертвеника отдолу, та да дойде мрежата до половината на жертвеника. И направи върлини за жертвеника, върлини от дърво ситим и ги обкови с мед. И проври върлините в гривните, тъй че върлините да бъдат от двете страни на жертвеника, кога се носи. Направи го празен отвътре, от дъски, както ти бе показано на планината, тъй да го направят. Направи двор на скинията, от южната страна към пладне, завесите за двора да бъдат от препреден висон, дълги 100 лакти за едната страна. Стълбове за тях да имат 20 и медни подножки за тях 20, кукичките на стълбовете и скобите им да бъдат сребърни. И тъй, и от към северната страна, надлъж, да има завеси дълги 100 лакти, стълбовете за тях да бъдат 20 и медни подножки за тях 20, кукичките на стълбовете и скобите им и подножките им да бъдат сребърни. А по широчината на двора от западна страна да има завеси дълги 50 лакти, стълбовете за тях да бъдат 10 и подножките им 10. По широчината на двора от предната страна към изток да има завеси дълги 50 лакти, стълбовете за тях да бъдат 10 и подножките им 10. От едната страна да има завеси 15 лакти високи, стълбовете за тях да бъдат 3, а подножките им 3. И от другата страна да има завеси 15 лакти високи, стълбовете за тях да бъдат 3, а подножките им 3. А за вратата на двора, завесата да е 12 лакти високо от синя, пурпурена и червена вълна и от препреден висон везена работа, стълбовите за нея да бъдат 4 и подножките им 4. Всички стълбове около двора трябва да са съединени с сребърни скови, кукичките им да са сребърни, а подножките им медни. Дължината на двора да бъде 100 лакти, широчината навсякъде 50, а височината 5 лакти. Завесите да бъдат от препреден висон, а подножките на стълбовете медни. Всички принадлежности на скинията за всяка употреба в нея и всички нейни колове и всички дворни колове да са от мед. И заповядя на Израилевите синове да ти донасят чист елей, изтискан от маслини за светене, за да гори светилникът всякога. В скинията на събранието, извън завесата, която е пред ковчега на откровението, ще го пали Аарон и синовете му от вечер до сутрин пред лицето Господне. Това да бъде вечна наредба за поколенията на Израилевите синове. Глава 28. И вземи при себе си и сред Израилевите синове твоя брат Аарон и синовете му
за да ми бъдат свещеници, а именно Аарон заедно с Надава, Авиуда, Елиазара и Итамара, Ааронови синове, и направи свещени одежди на брата си Аарона за слава и красота. И кажи на всички мъдри по сърце, които съм изпълнил с дух на премъдрост и разум, да направят на Аарона свещени одежди за посвещението му, та да ми бъде свещеник. Ето одеждите, които те трябва да направят. Нагръдник, ефот, сиреч горна къса дреха, горна риза, реснат хитон, сиреч долна дълга дреха, кидар, сиреч украшение за глава, и пояс. Нека направят свещени одежди на брата ти Аарона и на синовете му, за да ми свещенстват. Да вземат злато, синя, пурпурен и червена вълна и висон, и да направят ефот от злато, от синя, пурпурен и червена вълна, и от препреден висон изкусна работа. Той трябва да има на двата си края два нарамника за свързване, за да се свързва. И поясът на ефода, който отгоре му трябва да бъде еднаква с него работа, от чисто злато, от синя, пурпурен и червена вълна и от препреден висон. И вземи два ониксови камъка и издълбай на тях имената на Израилевите синове. Шест от техните имена върху единия камък и шесте останали имена върху другия камък по реда на рождението им. С помощта на резбар, който изрязва печати, издълбай на двата камъка имената на Израилевите синове и вложи ги в златни гнезденца. И тури тия два камъка върху нарамниците на ефода. Това са камъни за спомен на Израилевите синове, и нека Аарон носи имената им пред Господа на двете си рамене за спомен. И направи грезденцата от чисто злато, и направи две веришки от чисто злато, направи ги вити плетена работа, и прикрепи витите веришки за гнезденцата и нарамниците им отпред. Направи съдийски нагръдник, изкусна работа, направи го също такава работа, както ефодът, от злато и синя, пурпурен и червена вълна, и от препреден висон го направи. Той трябва да бъде четириъгълник, двоен, педя дълъг и педя широк. Нареди по него четири реда, изработени камъни, наред. Рубин, топаз, изумруд, това е първи ред. Втори ред, карбункул, сапфир и елмаз. Трети ред, опал, ахат и аметист. Четвърти ред, хрисолит, оникс и яспис. Те трябва да се вложат в златни гнезденца. Тия камъни трябва да бъдат 12. Според броя на 12-те имена на Израилевите синове, на двете му рамене, според имената им и според рождението им, на всеки трябва да бъде издълбано като напечат по едно име от броя на 12-те колена. На наградника направи вити веришки, плетена работа от чисто злато. И за наградника направи две халчици от злато и прикрепи двете златни халчици за двата края на наградника. Закачи двете плетени златни веришки за двете халчици по двата края на наградника, а двата края на двете веришки прикрепи към двете гнезденца и прикрепи към нарамниците на ефода от към лицето му. Направи още две златни халчици и ги прикрепи към двата други края на наградника от към оная страна, която е отвъд ефода. Направи и двете златни халчици и ги прикрепи към двата нарамника на ефода отдолу, от към лицето му, дето се съединяват над пояса на ефода. И да вържат наградника с халчиците му за халчиците на ефода с връв от синя вълна, за да стои над пояса на ефода и да се не отмести наградникът от ефода. И Аарон да носи имената на Израилевите синове върху съдийския наградник на сърцето си, кога влезе в светилището за постоянен спомен пред Господа. И тури върху съдийския наградник витите веришки, тури на двата края на наградника и тури двете гнезденца върху двете рамена на нарамника от към лицето. На съдийския наградник положи Урим и Тумим, и те ще бъдат на Аароновото сърце, кога влиза в светилището пред лицето Господне, и Аарон винаги да носи на сърцето си съда на Израилевите синове пред лицето Господне. И направи горната риза за ефода цяла синя. Средата ти отгоре трябва да има отвор за главата, около отвора и трябва да има такана обшивка, както има отворът на броня, за да се не дере. По полите и направи ябълки от синя, пурпурен и червена прежда и от препреден висон. Наоколо популите и такива ябълки и наоколо златни звънчета да има между тях. Златно звънче и ябълка, златно звънче и ябълка, наоколо популите на горната риза. Нея да носи Аарон, кога служи, за да се слуша от него звънтене, като влиза в светилището пред лицето Господне и като излиза, за да не умре. И направи гладка плочица от чисто злато
и издълбай на нея, както издълбават за печат, светиня Господня, и я привържи със сини върчица за кидара, за да бъде отпред на кидара. Тя да бъде на Аароновото чело и да носи Аарон върху си недостатъците на приносите, които посвещават Израилевите синове, и всички дарове, които те принасят, тя да бъде постоянно на челото му, за да благоволи Господ към тях. Направи хитона от висон и кидара от висон, направи и пояса везена работа. Направи на Аароновите синове хитони, направи им пояси и превръзки за главата им, направи за слава и красота, и обличи с тях брата си Аарона и синовете му с него, и помажи ги, напълни ръцете им и освети ги, за да ми бъдат свещеници. И направи им долна ленена дреха за прикриване телесната им голота от кръста до пищерите. И да ги носят Аарон и синовете му, кога влизат в скинията на събранието или пристъпят към жертвеника да служат в светилището, за да не навлекат върху си грях и да не умрат. Това да бъде вечна наредба за него и за потомството му подир него. Глава 29. Ето що трябва да извършиш на тях, за да ги посветиш за мои свещеници. Вземи един телец от воловете и два овена без недостатък, и безквасни хлябове, и безквасни пити, замесени с елей, и безквасни питки, намазани с елей, от пшенично брашно да ги направиш. И тури ги в една кошница, и ги донеси в кошницата, заедно с телеца и двата овена. А Аарона пък и синовете му доведи при входа на скинията на събранието и ги уми из вода. И вземи и свещените одежди, и обличи Аарона с хитона и с горната риза, с ефода и с нагръдника, и препаши го с пояса връз ефода. На главата му тури кидар, а на кидара прикрепи венеца на светинята, и вземи и помазен елей, и излей на главата му и го помажи. Доведи и синовете му, и обличи ги с хитони, препаши ги с пояс, Аарона и синовете му, и тури им превръзки, та свещенството им да й предлежи според наредбата довеки, и напълни ръцете на Аарона и синовете му. След това докарай телеца пред скинията на събранието, и Аарон и синовете му да възложат ръцете си върху главата на телеца, пред Господа при вратата на скинията на събранието, и заколи телеца пред Господа при входа на скинията на събранието, вземи кръв от телеца, и тури с пръста си на роговете на жертвеника, а всичко останала кръв излей в основите на жертвеника. Вземи всичката тластина, която покрива вътрешностите, и булото от дроба, и двата бъбрика и тластината им, и тури на жертвеника да изгорят с пушек, а месото от телеца, кожата му и нечистотиите му изгори на огън извън стана. Това е жертва за грях. След това вземи един овен и Аарон и синовете му да възложат ръцете си върху главата на овена. Заколи овена, вземи му кръвта и поръси жертвеника от всички страни. Разсечи овена на части, измий във вода вътрешностите му и пищелите му, и тури ги върху разсечените му части и върху главата му, и изгори целия овен върху жертвеника. Това е всесъжение Господу, благоухание, приятно жертва Господу. Вземи и другия овен, и Аарон и синовете му да възложат ръцете си върху главата на овена. Заколи овена, вземи от кръвта му и тури върху крайчета на дясното Аароново ухо, и върху крайчета на дясното ухо на синовете му, и върху палеца на дясната им ръка, и върху палеца на дясната им нога, и поръси с кръвта жертвеника от всички страни. Вземи от кръвта, която е на жертвеника, и от помазния елей, и поръси Аарона и одеждите му, а синовете му и одеждите на синовете му с него, и ще бъдат осветени той и одеждите му, и синовете му, и одеждите им с тях. След това вземи от овена тластината и опашката, и тластината, която покрива вътрешностите и булото от дроба и двата бъбрика и тластината по тях, дясната плешка, защото това е овен за връчване свещенство, и един кръгъл хляб, една елейна питка, и една безквасна пита от кошницата, която е пред Господа, и сложи всичко връз ръцете на Аарона и връз ръцете на синовете му, и принеси това с полюшване пред Господа. И вземи ги от ръцете им, и изгори върху жертвеника и всесъжението за благоухание пред Господа, това е жертва Господу. И вземи и гърдите от овена на връчването, който е за Аарона, и донеси ги с полюшване пред Господа, и това ще бъде твой дял. И освети гърдите от приноса, които бяха полюляни, и плешката от възношението, която бе възнасена от овена на връчването, който е за Аарона и за синовете му, и това да бъде за Аарона и за синовете му вечен дял от Израилевите синове,
понеже това е възношение. Това възношение трябва да бъде от Израилевите синове, при мирните жертви на Израилевите синове. Тяхното възношение трябва да бъде за Господа. А свещените одежди, които са за Аарона, да преминат след него на синовете му, за да бъдат помазвани в тях и да им се връчва свещенство. 7 дена да се облича с тях, великият свещеник от синовете му, който го замести и който влиза в скинията на събранието, за да служи на светилището, а овена на връчването вземи и месото му свари на свято място. И нека Аарон и синовете му изяждат месото на тоя овен и хляба от кошницата при вратата на скинията на събранието, понеже чрез това е извършено очистване, за да им бъде връчено свещенство и за да бъдат посветени. Външен не бива да яде това, защото е светиня. Ако от месото на връчването и от хляба остане до сутринта, изгори той остатък на огъня, не трябва да се яде това, понеже е светиня. И постъпи с Аарона и с синовете му във всичко, тъй както ти заповядах, 7 дена наред пълни ръцете им, и талет за грях принаси всеки ден за очистване, извършвай и жертва за грях върху жертвеника, за очистване самия жертвеник, и помажи го, за да бъде осветен. 7 дена очиствай жертвеника и освети го, и жертвеника ще бъде велика светиня. Всичко, що се допре до жертвеника, ще се освети. Ето какво ще принасяш върху жертвеника. 2 ширита без недостатък, всеки ден постоянно за всякогашна жертва. Едното шири принася и сутрин, а другото шири принася и вечер. И 1/10 ефа пшеничено брашно, смесено с 1/4 хин изтискан елей, а за възлияние 1/4 хин вино за едното шили. Другото шили принася вечер с брашнян принос, както утрения, и с такова също възлияние го принася и за приятно благоухание за жертва Господу. Трябва да бъде постоянно всесъжение в родовете ви при вратата на скинията на събранието пред Господа, дето ще ви се явявам, за да говоря с тебе. Там ще се явявам на Израилевите синове, и това място ще се освети с моята слава. И ще осветя скинията на събранието и жертвеника, ще осветя Аарона и синовете му, за да ми свещено действат. Ще обитавам между Израилевите синове и ще им бъда Бог. И ще познаят, че аз съм Господ, техен Бог, който ги изведох от египетската земя, за да обитавам сред тях. Аз съм Господ, техен Бог. Глава 30. И направи кадилен жертвеник от дърво си, тим го направи. Един лакът да бъде надлъж и един лакът на шир. Той трябва да е 4-ъгълен, а на височина да е 2 лакти. От него да излизат роговете му. Обкови го с чисто злато, горната му част, страните му наоколо и роговете му, и направи наоколо му златен венец. Под венеца му на двата негови ъгла направи 2 гривни от чисто злато. Направи ги от двете му страни, в тях да се провират върлините, за да го носят с тях. Върлините направи от дърво ситим и ги обкови с злато. И тури ги пред завесата, която е пред ковчега на откровението, срещу очистилището, което е над ковчега на откровението, дето ще ти се явявам. На него Аарон да кади благовонно кадиво, всяка сутрин, кога приготвя кандилницата, да кади с кадивото. И кога Аарон пади кандилницата вечер, да кади с него, това е постоянно кадение пред Господа в родовете ви. Не принасите на него никакво друго кадиво, ни всесъжение, ни хлебен принос, и възлияние не изливайте върху него. Веднъж на година Аарон да извършва очищение над роговете му, с кръвта на очистителната жертва за грях да го очисти веднъж на годината в родовете ви. Това е велика светиня пред Господа. Говори Господ още на Моисея и каза: преброявайки Израилевите синове, кога ги преглеждаш, нека всеки даде Господу откуп за душата си при тяхното преброяване, и няма да бъде помежду им изтребителна пораза, кога ги преброяваш. Всеки, който идва за преброяване, трябва да дава половина сикла, свещена сикла. В тая сикла има 20 гери, половината сикла е принос Господу. Всеки от 20 години нагоре, който идва за преброяване, трябва да дава принос Господу. Богатият не по-много и сиромахът не по-малко от половина сикла, трябва да дават принос Господу за откуп на душите ви. И вземи откупното сребро от Израилевите синове и употребявай го за служба в скинията на събранието. Това ще бъде спомен за Израилевите синове пред Господа за откуп на душите ви. Говори още Господ на Моисея и каза: направи за миене умивалник от мед и подножката му от мед. Постави го между скинията на събранието и жертвеника и налей в него вода.
нека Аарон и синовете му умиват на него ръцете си и нозете си, кога влизат в скинията на събранието. Нека си умиват с вода, за да не умрат, или кога пристъпят към жертвеника за служба за пренасене жертва Господу. Нека те умиват ръцете си и нозете си с вода, за да не умрат. Това да им бъде вечна наредба, нему и на потомците му в родовете им. Говори още Господ на Мойсея и каза: вземи си най-добри благовонни вещества, самоток смирна, 500 сикли, благовонна канела, колко половината от това, сиреш 250, благовонна тръстика 250, касия 500 сикли според свещената сикла и един хин маслинен елей. И от това направи миро за свещено помазване, маст, смесена по изкуството на мироварец, това да бъде миро за свещено помазване. И помажи с него скинията на събранието и ковчега на скинията на откровението, трапезата и всичките й принадлежности, светилника и всичките му принадлежности и кадилния жертвеник, жертвеника за всесъжение и всичките му принадлежности, умивалника и подножката му, освети ги и ще бъдат велика светиня, всичко, що се добре до тях, ще се освети. Помажи и Аарона и синовете му и посвети ги, за да ми бъдат свещеници. А на Израилевите синове кажи: това да ми бъде миро за свещено помазване в родовете ви. Тялото на други люди не бива да се помазва с него. И от същия състав не варете за себе си толкова миро. То е светиня. Светиня трябва да бъде за вас. Който направи такова миро или който помаже с такова външен човек, да бъде изтребен от народа си. Каза още Господ на Моисея: вземи си благовонни вещества, стакта, оних, миризлив халван и чист ливан от всички поравно и направи от тях си изкуството на мироварец, кадилна смес, стрита, чиста, свята. Изчука я ситно и тури от нея пред ковчега на откровението в скинията на събранието, дето ще ти се явявам. Това ще бъде за вас велика светиня. По тая смес, приготвено кадиво, не правете за себе си. То да ти бъде светиня за Господа, който направи такова, за да кади с него, тая душа да бъде изтребена измежду народа си. Глава 31. Говори още Господ на Моисея, думайки: ето, аз определих по име Веселиила, син на Ория, Оров, син от Юдино коляно, и го изпълних с дух Божий, с мъдрост и разум, съзнание и с всяко изкуство, да работи с злато, сребро и мед, с синя, пурпурена и червена вълна и с препреден висон, да реже камъни за обковка и да изрязва дърво за всякаква работа. И ето дава му за помощник Ахисамаховия син Ахолияв от Даново коляно, и в сърцето на всеки мъдър ще вложа мъдрост, за да направят всичко, що ти заповядах, скинията на събранието и ковчега на откровението, и очистилището над него и всички принадлежности на скинията, трапезата и всички нейни принадлежности, светилника от чисто злато и всичките му принадлежности и кадилния жертвеник, жертвеника за всесъжение и всичките му принадлежности, умивалника и подножката му, служебните одежди и свещените одежди на свещеник Аарона и одеждите на синовете му за свещена служба, помазния елей и благовонното кадиво за светилището, всичко тъй да направят, както аз ти заповядах. Говори още Господ на Моисея и каза: кажи тъй на Израилевите синове, съботите ми пазете, защото това е знак между мен и вас, в родовете ви, за да знаете, че аз съм Господ, който ви освещавам. Пазете съботата, защото тя е свята за вас. Който я оскверни да бъде предаден на смърт, който в този ден върши работа, тая душа трябва да бъде изтребена измежду народа си. Шест дни да вършат работа, а седмия е събота, почивка посветена Господу. Всеки, който върши работа в съботен ден, да бъде предаден на смърт. Нека Израилевите синове пазят съботата, празнувайки съботата в родовете си като вечен завет. Това е знак между мене и Израилевите синове навеки, защото в шест дни Господ сътвори небето и земята, а в седмия ден си почини и отдъхна. И когато Бог престана да говори с Моисея на планина Синай, даде му две плочи на откровението, каменни плочи, написани с Божи пръст. Глава 32.
Когато народът видя, че Мойсей се забави да слезе от планината, събра се при Аарона и му рече: «Стани и направи ни Бог, който да върви пред нас, понеже не знаем какво става с този човек с Мойсея, който ни изведе от египетската земя». Аарон им каза: «Изведете златните обици от ушите на жените си, на синовете си, на дъщерите си и ми ги донесете». И всички извадиха златните обици от ушите си и ги донесоха на Аарона. Той ги взе от ръцете им и направи от тях излян телец и го обдяла с лето. И те казаха: «Ето Израилю, твоят Бог, който ти изведе от египетската земя». Като видя това, Аарон съгради пред телеца жертвеник и извика Аарон, като каза: «Утре е празник на Господа». На другия ден станаха рано и пренесоха всесъжение и доведоха мирни жертви и седна народа да еде и да пие, а после стана да играе. И рече Господ на Моисея: «Побързай да слезеш от тука, защото твоят народ, който ти изведе от египетската земя, се разврати. Скоро се отклониха от пътя, който им аз заповядах. Направиха си излян телец и му се поклониха и принесоха му жертви и казаха: „Ето Израили от твоят Бог, който ти изведе от египетската земя“. И каза Господ на Моисея: „Аз виждам тоя народ и ето, той е народ твърдоглав. И тъй, остави ме да се разпали гневът ми против тях и ще ги изтребя и ще произведа многоброен народ от тебе“. Но Мойсей взе да моли Господа, своя Бог, и каза: „Да се не разпалва, Господи, гневът ти против твоя народ, който ти изведе от египетската земя с велика сила и с твърда ръка, за да не кажат египтяни: „За зло ги изведе той, за да ги убие в планините и да ги изтреби от лицето на земята“. Отвърни разпарения си гняв и отмени погубването на твоя народ. Спомни си за Авраама, Исаака, Израиля, Якова, твои раби, на които ти се кле в себе си, като каза: „Ще умножа и преумножа семето ви, колкото небесните звезди и цялата тая земя, за която говорих, ще дам на семето ви за вечно владение“. И отмени Господ злочестината, за която каза, че ще стори на своя народ. Тогава Мойсей се обърне и слезе от планината. В ръцете му бяха двете камени плочи на откровението, написани от двете страни. И на едната, и на другата страна бе писано. Плочите бяха дело Божие, и писмото, издълбано на плочите, беше Божие писмо. И чу Иисус гласа на народа, който вдигаше шум, и каза на Мойсея: „Бойовен вик стана“. Но Мойсей отговори: „Това не е вик на победители, нито писък на победени. Аз чувам глас на люди, които пеят“. И когато наближи до стана и видя телеци и хората, пламна от гняв и хвърли от ръцете си плочите, та ги струши под планината. И грабна телеца, който бяха направили, изгори го в огън и изтрина прах, па го сипа във водата и даде от нея да пият Израилевите синове. И каза Мойсей на Аарона: „Какво ти е сторил той народ, та го вкара в голям грях“? А Аарон отговори на Мойсея: „Да се не разпалва гневът на господаря ми. Ти знаеш той народ, че е буен. Те ми казаха: „Направи ни Бог, който да върви пред нас, защото с Мойсея, с този човек, който ни изведе от египетската земя, не знаем какво стана“. Аз пък им рекох: „Който има злато, да го снеме от себе си“. Те го снеха и ми го дадоха. Аз го хвърлих в огъня и излезе той телец. Мойсей видя, че този народ е необуздан, понеже Аарон го бе допуснал до необузданост, за срам пред враговете му. И застана пред вратата на стана и каза: „Който е Господен, нека дойде при мен“. И се събраха при него всички Левиеви синове. И той им рече: „Тъй говори Господ Бог Израилев: „Турете всеки меча на бедрото си, преминете през стана от врата до врата и назад, и всеки да убива брата си, всеки приятеля си, всеки ближния си“. Тогава Левиевите синове сториха според Мойсеевата дума, и в оня ден паднаха от народа около 3000 души, защото Мойсей им бе казал: „Посветете днес ръцете си Господу, всеки един от вас, дори с цената на сина си и брата си, та да ви изпроводи той днес благословение“. На другия ден Мойсей каза на народа: „Вие сторихте голям грях, затова аз ще възлеза при Господа, дано загладя греха ви“. Мойсей се върна при Господа и каза: „О Господи, този народ направи голям грях, направи си Бог от злато. Прости им техния грях, ако ли не,
изличи и мене из книгата си, в която си ме записал. Господ каза на Моисея, ще излича из книгата си оногова, който е съгрешил пред мене. И тъй, иди и слез, води тоя народ, на където съм ти казал, ето моят ангел ще върви пред тебе и в деня на посещението ми ще ги посети за греха им. И порази Господ народа за направения телец, който Аарон бе направил. Глава 33. И каза Господ на Моисея, тръгни от тука ти народът, който изведе от египетската земя, и иди в земята, за която се клех на Авраама, Исаака и Якова, думайки, на потомството ти ще я дам, и ще проводя пред тебе един свой ангел, и ще пропъдя хананейци, аморейци, хетейци, ферезейци, гергесейци, евейци и евусейци, и той ще ви заведе в земята, дето тече мед и мляко, защото аз сам няма да вървя помежду ви, за да не ви погубя по пътя, понеже вие сте твърдоглав народ. Народът, като чу тая страшна реч, разплака се и никой си не тури накитите, защото Господ бе казал на Моисея, кажи на Израилевите синове, вие сте твърдоглав народ. Ако тръгна помежду ви, в един миг ще ви изтребя, и тъй свалете си накитите, аз ще видя какво да правя с вас. Израилевите синове снеха своите накити при планината Хорив, а Моисей взе и си постави шатрата извън стана, недалеч от стана и я нарече скиния на събранието. И всеки, който диреше Господа, дохождаше в скинията на събранието, която се намираше извън стана. И колче Моисей излизаше за в тая скиния, цял народ наставаше и всеки стоеше пред входа на шатрата си и гледаше след Моисея, докле влезе в скинията. Когато пък Моисей влизаше в скинията, облачният стол се спущаше и заставаше пред входа на скинията и Господ говореше с Моисея. И целият народ виждаше облачния стълб, който стоеше пред входа на скинията, и целият народ ставаше и се покланеше всеки при входа на шатрата си. Тогава Господ говореше лице с лице с Моисея, като да говореше някой с приятеля си, и той се връщаше в стана, а неговият служител Иисус, син на Винов момък, не се отлучваше от скинията. Моисей рече на Господа, ето, ти ми говориш, води тоя народ, ами не яви, кого ще пратиш с мене, ако и да каза, аз те знам по име, и ти спечели благоволение в моите очи. И тъй, ако съм спечелил благоволение в твоите очи, моля, открий ми пътя си, за да те позная, за да спечеля благоволението в твоите очи, и помисли, че тия люди са твой народ. Господ му каза, сам аз ще вървя пред тебе и ще те заведа в покоище. Отговори му Моисей, ако не дойдеш ти сам с нас, той не ни извежда от тука, защото по какво ще познаем, че аз и твоят народ сме спечелили благоволение в твоите очи? Нали по това, ако дойдеш ти с нас, тогава аз и твоят народ ще бъдем прославени от всеки народ на земята. И Господ рече на Моисея, и това, което ти каза, ще сторя, защото ти спечели благоволение в моите очи, и аз те знае по име. Моисей каза, покажи ми славата си. Отговори Господ на Моисея, аз ще направя да мине пред тебе всичката ми слава, и ще провъзгласа името на Яхова пред тебе, и който и за помилване ще го помилвам, който и за съжаляване ще го съжаля. И после каза, лицето ми не можеш видя, защото не може човек да ме види и да остане жив. И каза Господ, ето място при мене застани на тая скала, и кога минава славата ми, аз ще те туря в пукнатината на скалата, и ще те покрия с ръката си, докле отмина. И кога си сваля ръката, ти ще ме видиш изотзад, а лицето ми няма да бъде видимо за тебе. Глава 34. И каза Господ на Моисея, издялай си две каменни плочи като първите, и възлез при мене на планината, и аз ще напиша върху тия плочи думите, каквито бяха върху първите плочи, които ти струши. И бъди готов за утре, и качи се утре на планина Синай и застани пред мене там навръх планината, ала никой да не възлиза с тебе и никой да се не вестява по цялата планина, дори добитък, едър и дребен не бива да пасе близо до тая планина. Тогава Моисей издяла две каменни плочи, като първите, стана сутринта рано и възлезе на Синай планина, както му заповяда Господ, и взе в ръцете си двете каменни плочи. И слезе Господ в облак и се спря там близо до него и провъзгласи името на Яхова. И премина Господ пред лицето му и извика, Господ, Господ, Бог
человеколюбиви и милосърдни, дълготърпеливи и многомилостиви и истинни, който пази правдата и показва милост хиляди поколения, който прощава вина, престъпление и грях, ала не оставя без наказание, който за вината на бащите наказва децата и децата на децата до трета и четвърта рода. Мойсей веднага падна на земята и се поклони Богу и каза: «Ако съм придобил благоволение в очите ти, Господи, нека дойде Господ между нас, защото Той народ е твърдоглав. Прости беззаконията ни и греховете ни и направи нас Твое наследие». Отговори Господ на Мойсея: «Ето, аз сключвам завет. Пред целия ти народ ще направя чудеса, каквито не са станали по цяла земя и у никой народ, и ще види целият народ, между който се намираш ти, делото Господне, защото страшно ще бъде онова, което аз ще сторя за тебе. Пази това, що ти заповядам сега. Ето аз изпъждам от лицето ти аморейци, хананейци, хетейци, ферезейци, евейци, гергесейци и евусейци. Внимавай да не влиза в съюз с жителите на земята, в която ще идеш, за да не станате примка посред вас. Жертвениците им съборете, идолите им струшете, свещените им дъбрави сечете и изваянията на боговете им в огън изгорете. Защото не бива да се покланеш на други бог, освен на Господа Бога, понеже името му е Ревнивец, той е бог Ревнивец. Не влизай в съюз с жителите на оная земя, та кога те блудстват подир боговете си и принасят жертви на боговете си, да не поканят и тебе, и ти да не вкусиш от жертвите им. И не взимай от дъщерите им жени за синовете си, и дъщерите си не давай за жени на синовете им, да не би дъщерите им, които блудстват подир боговете си, да вкарат и синовете ти в блудство подир боговете им. Не си прави излеяни богове. Пази празника без квасници. 7 дена да едеш, както съм ти заповядал, без квасен хляб в определеното време на месец Авив, защото в месец Авив излезе ти от Египет. Всичко, що разтвари отрова, е мое, както и всяко мъжко от целият ти добитък, от говеда и овци, що разтвари отрова. А първородното от ослите заменавай с агне, ако ли го не замениш, откупи го, всички първородни от синовете ти откупувай, да се не явяват пред лицето ми с празни ръце. 6 дни работия, в 7-я ден си почивай. Почивай си и през време на сеитба и жетва. Празнувай празника на седмиците, празника на първите плодове от пшеничената жетва и празника на беритбата в края на годината. 3 пъти в годината всичкият ти мъжки пол да се явява пред лицето на Йехова, Господа Бога Израилева, защото аз ще разгоня народите от лицето ти и ще разширя границите ти, и никой няма да пожелая земята ти, ако се явяваш пред лицето на Господа твоя Бог 3 пъти на година. Кръвта от жертвата ми върху квасник не изливай, и жертвата на празник Пасха да не пренощува до сутринта. Най-първите плодове от земята си принасяй в дома на Господа твоя Бог, не вари яре в майченото му мляко. Каза още Господ на Мойсея: «Напиши си тия думи, защото с тия думи аз сключвам завет с тебе и с Израиля». И престоя там Мойсей при Господа 40 дни и 40 нощи, без да яде хляб и без да пие вода, и написа Мойсей върху плочите думите на завета 10-те заповеди. Когато Мойсей се връщаше от планината Синай и държеше в ръце 2-те плочи на откровението, слизайки от планината, Мойсей не знаеше, че лицето му изпущаше зари, понеже Бог бе говорил с него. А Аарон и всички Израилеви синове видяха Мойсея, и ето лицето му светеше, и те се бояха да се приближат до него. Тогава Мойсей ги повика и дойдоха при него Аарон и всички началници на народа, и Мойсей говори с тях. След това се приближиха до него всички Израилеви синове, и той им предаде всичко, що му бе говорил Господ на Синай планина. И когато Мойсей престана да говори с тях, турна на лицето си покривало. А колче Мойсей влезеше пред лицето на Господа да говори с него, снимаше покривалото, докато излезеше, а като излезеше, разказваше пред Израилевите синове всичко, що бе заповядано нему от Господа. И видяха Израилевите синове, че Мойсеевото лице свети, и Мойсей пак туреше покривалото на лицето си, докато влезеше да говори с Бога. Глава 35. И събра Мойсей цялото общество, Израилеви синове, и им каза: «Ето какво заповяда Господ да правите. 6 дена вършете работа, 7-я ден да бъде за вас свят. Събота почивка Господу,
всеки, който върши тогава работа, да бъде предаден на смърт. В съботен ден не кладете огън в никой от вашите жилища. Аз съм Господ. Каза още Моисей на цялото общество Израилеви синове. Ето що заповяда Господ. Направете от това, що имате принос Господу. Всеки, що му сърце дава, нека придаде принос Господу злато, сребро, мед, синя, пурпурена и червена вълна, висон препредени козина, овнешки червени кожи и сини кожи и дърво ситим, и елей за светилника, и аромати за помазен елейни, за благовонно кадило, камък оникс и камъни за влагане в ефода и на гръдника. И всеки от вас, мъдър по сърце, нека дойде и направи всичко, що е заповедал Господ. Скинията, нейните платнищи, горното и покривало, кукичките и дъските, и върлините, и стълбовите, и подножките, и ковчега и върлините му, очистилището и завесата за преграда, и завесите на двора, и стълбовете му, и смарагдовите камъни, и тимяна, и помазния елей, трапезата и върлините и всичките и принадлежности, и хлябовите на предложението, и светилника за осветление с всички негови принадлежности, и кандилцата му и светилния елей, и кадилния жертвеник и върлините му, и помазния елей и благовонното кадило, и завесата при входа на скинията, жертвеника за всесъжение и медната му решетка, и върлините му и всичките му принадлежности, умивалника и подножките му, завесите на двора, стълбовете му и подножките им, и завесата на дворния вход, коловете на скинията и коловете на двора и въжата им, служебните одежди за служба в светилището и свещените одежди на свещеник Аарона и одеждите на синовете му за свещено действие. Тогава цялото общество, Израилеви синове, си отиде от Моисея. И дохождаха всички, на които сърце теглеше към това, и всички, които духът разполагаше, и принасяха приноси Господу за сглобяване скинията на събранието и на всички при нея служби и за всички свещени одежди. И дохождаха мъже с жените си и всички, според колкото им сърце даваше, принасяха халчици, обеци, пръстени и нанези, всякакви златни вещи, всеки, който само искаше да принесе злато Господу, и всеки, който имаше синя, пурпурена и червена вълна, висони козина, червени овнешки кожи, сини кожи, принасяше ги, и всеки, който жертваше сребро или мед, принасяше го дар Господу, и всеки, който имаше дърво ситим, принасяше го за всяка потреба на скинията, и всички жени, мъдри по сърце, предяха с ръцете си и принасяха синя, пурпурена и червена прежда и висон, и всички жени, на които сърце теглише и които умееха да предат, предяха козина. А началниците принасяха ониксов камък и камъни за влагане в ефода и на гръдника, също и елей за светилника и аромати за съставяне, помазен елей и за благовонно кадило. И всички мъже и жени от Израилевите синове, на които сърце теглеше да принасят за всяко нещо, което Господ чрез Моисея заповяда да се направи, принасяха доброволен дар Господу. И каза Моисей на Израилевите синове, ето Господ определи по име Веселиила, син на Урия, Оров син от Иудино коляно, и го изпълни с дух Божий, с мъдрост, разум, съзнание и всяко изкуство, да стъкмява изкусни платове, да работи с злато, сребро и мед, и да реже камъни за обковка, да изрязва дърво и да прави всякакви художествени изделия, па вложи в неговото сърце и в сърцете на Ахолиава, син Ахасамахов, от Даново коляно способност да учат други. Той изпълни сърцето им с мъдрост, да правят за светилището всяка работа на резбар и на изкусен такач и везач, по син пурпурен червен и висонов плат, и на такачи, които правят всякакви работи и такът изкусни платове. Глава 36. Тогава почна да работи Веселиил и Ахолиав и всички мъдри по сърце, на които Господ даде мъдрост и разум, за да умеят да работят всякаква работа, потребна за светилището, както бе заповядал Господ. И повика Моисей, Веселиила и Ахолиава, и всички мъдри по сърце, на които Господ даде мъдрост, и всички, на които сърце теглеше, да се заемат за работа и да работят. И те взеха от Моисея всички приноси, които Израилевите синове бяха принесли, за всички потреби на светилището, за да работят. А в същото време продължаваха още да носят при Моисея доброволни дарове всяка сутрин. Тогава дойдоха всички мъдри по сърце, които приготвиха всякакви работи за светилището. Всеки дойде от работата си, що работеше. И говориха на Моисея, като казаха, народът принася много повече, отколкото е нужно за работите, които заповяда Господ да се направят. И заповяда Моисей, и обявиха в стана,
ни мъж, ни жена да не правят вече нищо за принос в светилището и народът престана да принася. Имаше доста принесено за всякакви работи, които трябваше да се направят, дори оставаше и лишно. Тогава всички мъдри по сърце, които се занимаваха с направа на скинията, приготвиха 10 платнища от препреден висон и от синя, пурпурени, червена вълна и по тях направиха херовими изкусна работа. Дължината на всяко платнище беше 28 лакти и широчината на всяко платнище 4 лакти. Всички платнища бяха една мерка. И Веселиил съедини пете платнища едно с друго, и пете други платнища съедини едно с друго. И направи сини петлици по ивата на едното платнище, дето то се съединява с другото. Такива той направи и по ивата на последното платнище, за да го съедини с другото. 50 петлици направи на едното платнище и 50 петлици направи по ивата на платнището, дето то се съединява с другото. Тия петлици се спосрещаха една с друга. И направи 50 златни кукички. И с кукичките съедини едно платнище с друго и стана скинията едно цяло. После направи платнище от козина за покриване скинията. Такива платнища направи 11. Едното платнище беше дълго 30 лакти, а широко 4 лакти. 11-те платнища бяха една мярка. И съедини 5 платнища отделно и 6 платнища отделно. И направи 50 петлици по ивата на крайното платнище, дето се съединява с другото, и 50 петлици направи по ивата на платнището, което се съединяваше с другото, и направи 50 медни кукички, за да съединяват покрива, та да стане едно цяло, и направи за скинията покривка от червено боядисани овнешки кожи и покривало за отгоре от сини кожи, и направи от дърво ситим дъски за скинията, за да стоят право. Всяка дъска беше 10 лакти дълга, а 1,5 лакът широка. Всяка дъска имаше по 2 зъба, един срещу друг. Тъй направи той с всички дъски на скинията. И направи за скинията 20 такива дъски за южната страна, направи и 40 сребърни подножки по 20 дъски, 2 подножки под една дъска за двата и зъба и 2 подножки под друга дъска за двата и зъба. И за другата страна на скинията към север направи 20 дъски и 40 сребърни подножки, 2 подножки под една дъска и 2 подножки под друга дъска. А за задната страна на скинията към запад направи 6 дъски. Направи и 2 дъски за ъгъла в скинията на задната страна. И те бяха съединени отдолу и съединени отгоре с една гривна. Тъй направи той с тях двете на двата ъгъла. И тъй имаше 8 дъски и 16 сребърни подножки по 2 подножки по всяка дъска. И направи върлини от дърво ситим. 5 за дъските от едната страна на скинията, 5 върлини за дъските от другата страна на скинията и 5 върлини за дъските на задната страна на скинията. И направи вътрешната върлина да минава през средата на дъските от единия край до другия, а дъските обкова са злато и гривните, в които се провират върлините, направи от злато, и върлините обкова са злато. И направи завеса от синя, пурпурена и червена вълна и от препреден висон, и по нея направи херовими изкусна работа. И направи за нея 4 стълба от ситим и ги обкова със злато, направи и златни кукички и изляза стълбовете 4 сребърни подножки. И направи завеса за входа на скинията от синя, пурпурен и червена вълна и от препреден висон везена работа. И 5 стълба за нея с кукички и обкова върховете им и скобите им със злато и изля 5 медни подножки. Глава 37. И направи Веселиил ковчег от дърво ситим. Дължината му беше 2,5 лакти, широчината му 1,5 лакът и височината му 1,5 лакът. И го обкова отвътре и отвън с чисто злато и наоколо му направи златен венец. И изля за него 4 златни гривни за 4-те му долни ъгли, 2 гривни на едната му страна и 2 гривни на другата му страна. И направи върлини от дърво ситим и ги обкова със злато и провря върлините в гривните от страни на ковчега, за да се носи ковчегът. И направи очистилище от чисто злато. Дължината му беше 2,5 лакти, широчината му 1,5 лакът. И направи 2 херовима от злато. Изковани ги направи на двата края на очистилището. Единият херовим на единия край, другия херовим на другия край. Направи херовимите да се издават от двата края на очистилището. И херовимите бяха с разперени крила отгоре, като покриваха с крилата си очистилището, а лицата им бяха едно срещу друго, лицата на херовимите гледаха към очистилището. И направи трапеза от дърво ситим, 2 лакти дълга, лакът широка и 1,5 лакът висока,
и обкуваш чисто злато и наоколо и направи златен венец. И наоколо и направи страници, колкото една длан, а по страниците и направи златен венец. И изля за нея 4 златни гривни и прикрепи гривните на 4 ъгли при 4 и крака. И при страниците имаше гривни, за да се провират върлините за носене на трапезата. И направи върлини от дърво ситим за носене на трапезата и ги покри с злато. После направи от чисто злато съдове, отредени за трапезата, блюда, кадилници, щулци и чаши, да се правят възлияния с тях. И направи светилник от чисто злато, кована работа направи светилника, стаблата му, вейките му, чашките му, ябълчиците му и цветята му излизаха от него. От страните му излизаха 6 вейки, 3 вейки на светилника от едната му страна и 3 вейки на светилника от другата му страна. 3 чашки като миндалов цвят, една ябълчица и цветя имаше на една вейка, и 3 чашки като миндалов цвят, една ябълчица и цветя имаше на друга вейка, тъй имаше на всички 6 вейки, които излизаха от светилника. А на стъблото на светилника имаше 4 чашки като миндалов цвят с ябълчици и цветя. На 6 вейки, които излизаха от него, имаше една ябълчица под първите 2 вейки, една ябълчица под вторите 2 вейки и пак една ябълчица под третите 2 вейки. Ябълчиците и вейките им излизаха от него, той беше изкован цял целеничък от чисто злато. И направи му 7 кандилца, а също и щипци и пепелници за него от чисто злато. Направи го с всичките му принадлежности от 1 талант чисто злато. И направи кадилния жертвеник от дърво ситим. Лакът дълъг и лакът широк, 4-ъгълен, 2 лакти висок. От него излизаха роговете му и го обкова чисто злато, горната му част и страните му наоколо и роговете му и направи наоколо златен венец. Под венеца му на двата негови ъгла направи 2 златни гривни, направи ги от двете му страни, за да провира в тях върлините да се носи. Върлините направи от дърво ситими и го обкова с злато и направи миро за свещено помазване и благовонно кадиво чисто с изкуството на мироварец. Глава 38. И направи жертвеника на всесъжението от дърво ситим, 5 лакти дълъг и 5 лакти широк, 4-ъгълен и 3 лакти висок. И направи рогове на 4-те му ъглите, и че роговете излизаха от него и го обкова с мед. И направи всички принадлежности на жертвеника, котлета, лопатки, чаши, вилици и въгленици, всичките му принадлежности направи от мед. И направи за жертвеника медна решетка като мрежа и я тури в него отдолу до половината му, и направи 4 гривни на 4-те ъгли на медната решетка, за да се провират върлините. И направи върлините от дърво ситим и ги обкова с мед. И провря върлините в гривните от страни на жертвеника, за да го носят с тях, направи го от дъски празен отвътре. И направи умивалника от мед и подножката му от мед с изящни изображения, които красяха входа на скинията на събранието. Направи и двора. От южната страна към пладне, завесите му бяха от препреден висон 100 лакти дълги. Стълбовите за тях имаше 20 и медни подножки, 20 кукичките на стълбовете и скобите им бяха от сребро. И от към северната страна завесите бяха 100 лакти, стълбове за тях имаше 20 и медни подножки, 20 кукичките на стълбовите и скобите бяха от сребро. И от към западната страна завесите бяха 50 лакти, стълбове за тях имаше 10 и подножки 10, кукичките на стълбовите и скобите им бяха от сребро. И от предната страна към изток завесите бяха 50 лакти. За едната страна на дворните врати завесите бяха 15 лакти, стълбове за тях имаше 3 и подножки 3. И за другата страна, от двете страни на дворната врата, завесите бяха 15 лакти, стълбове за тях имаше 3 и подножки 3. Всички завеси в двора наоколо бяха от препреден висон, а подножките на стълбовете от мед, кукичките на стълбовете и скобите им от сребро, а върховете им бяха обковани със сребро, и всички стълбове на двора бяха съединени със сребърни връзки. А завесата на дворните врата бе везена работа от синя, пурпурена и червена вълна и от препреден висон, навсякъде дълга 20 лакти, висока 5 лакти, както и завесите на двора. И стълбове за тях имаше 4, и медни подложки 4, кукичките им бяха сребърни, а върховете им обковани със сребро и скобите им сребърни. Всички колове около скинията и двора бяха медни. Ето изброено онова, що бе употребено за скинията на откровението и направено по заповед на Моисея, чрез левитите, под надзора на Итамара, син на свещеник Аарона.
а всичко, що Господ заповяда на Моїсея, направи Весіліїл, син на Урія, син Оров от Юдину коляну, і з него Ахуляв, син на Ахасамахов от Даново коляну, Резбар, іскусен такач і везач на син пурпурен червені Вісонов плат. Всичкото злато, употребено в работа за всички принадлежности на святилището, злато, принесено в дар, беше 29 таланта и 730 цикли, свещенни цикли, а среброто от преброените лица на обществото беше 100 таланта и 1775 цикли, свещенни цикли. По половина цикла на човек, пресметното според свещената цикла, от всеки го, който идва за преброяване, от 20 години нагоре, именно от 603 550 души. 100 таланта сребро бе употребено за изливане подножките на светилището и подножките на завесите, 100 подножки от 100 таланта по талант за подножка, а от 1775 цикли той направи кукечки за стълбовете и обкова върховете им и направи за тях скоби. А принесената в дар мед беше 70 таланта и 2400 сикли. От нея той направи подножки за стълбовете при входа в скинията на свидетелството и меден жертвеник и медна решетка за него и всички съдове на жертвеника. И подножките за стълбовете на целия двор, и подножките за стълбовете на дворните врата, и всички колове на скинията, и всички колове около двора. Глава 39-та. А от синя, пурпурени и червена вълна направиха служебни одежди за служене в светилището, направиха и свещени одежди за Аарона, както бе заповядал Господ на Моисея. И направи ефот от злато, от синя, пурпурени и червена вълна и от препреден висон. Изковаха листи от злато и ги нарязаха на нишки, за да ги втъкат между сините, пурпурените, червените и висоновите нишки. Всичко изкусна работа. И направиха му нарамници за свързване, той беше свързан на двата си края, и поясът на ефода, който беше отгоре му. Еднаква с него работа бе направен от злато, от синя, пурпурен и червена вълна, и препреден висон, както бе заповедал Господ на Моисея. И изработиха ониксови камъни, и ги вложиха в златни гнезденца, и издълбаха на тях имената на Израилевите синове, както се дълбая на печат. И ги вложи в нарамниците на ефода за спомен на Израилевите синове, както бе заповядал Господ на Моисея. И направи наградник, изкусна работа, също такава работа като ефода, от злато, от синя, пурпурен и червена вълна и от препреден висон. Той бе четириъгълен, наградника направиха двоен, една педя дълъг и една педя широк, той беше двоен. И наредиха по него четири реда камъни, наред рубин, топаз, изумруд, това е първи ред, втори ред, антракс, сапфир и алмаз. Трети ред – опал, ахат и еметист. Четвърти ред – хризолит, оникс и яспис. Те бяха вложени в златни гнезденца. Камъните бяха според броя на имената на Израилевите синове. Те бяха 12 според броя на имената им и на всеки от тях беше издълбано, като напечат, по едно име за 12-те колена. На наградника направиха вити, верички и плетена работа от чисто злато. И направиха две златни гнезденца и две златни халчици, и прикрепиха двете халчици за двата края на наградника. И закачиха двете плетени златни веришки за двете халчици по краищата на наградника, а двата края на двете веришки прикрепиха към двете гнезденца и ги прикрепиха към нарамниците на ефода от към лицето му. Направиха още две златни халчици и прикрепиха към двата други края на наградника върху ръба към ефода отвътре, и направиха още две златни халчици и ги прикрепиха към двата нарамника на ефода отдолу, от към лицето му, дето се съединява над пояса на ефода. И вързаха наградника с халчиците му за халчиците на ефода, с връвчица от синя вълна, за да стои над пояса на ефода и да се не отместя наградникът от ефода, както Господ бе заповядал на Моисея. И за ефода направи горна риза, такана цяла от синя вълна, и средата на горната риза направи отвор, като отвор на броня, и наоколо му обшивка, за да се не съдира. По полите на горната риза направиха ябълки от синя, пурпурен и червена вълна, и направиха звънчето от чисто злато, и окачиха звънчетата между ябълките наоколо по полите на горната риза. Звънче и ябълка, звънче и ябълка, наоколо по полите на горната риза за служене, както Господ бе заповядал на Моисея.
и направиха за Аарона и за синовете му такани хитони от висон, и кидар от висон, и превръзки за глава от висон, и долна ленена дреха от препреден висон, и пояс от препреден висон, и от синя, пурпурен и червена вълна везана работа, както Господ бе заповядал на Моисея. И направиха гладка плочица, венец на светините от чисто злато, и издълбаха на нея писмо, като издълбават на печат светиня Господня. И вързаха за нея синя вълнена вървчица, та да се връзва окидара отгоре, както Господ бе заповядал на Моисея. Тъй се свърши цялата работа за скинията на събранието, и изрилевите синове направиха всичко, както Господ бе заповядал на Моисея, тъй направиха. И донесоха при Моисей скинията, покривката и всичките принадлежности, кукичките, дъските, върлините, стълбовите и подложките, покривката от овнешки червени кожи и покривката от сини кожи, и завесата, която закриваше ковчега на откровението и върлините му от очистилището, трапезата, всичките принадлежности и хлябовите на предложението, светилника от чисто злато, кандилницата му, кандилцата, наредени по него, и всичките му принадлежности, и светилния елей, златния жертвеник и помазния елей, ароматите за кадиво и завесата за входа на скинията, медния жертвеник и медната му решетка, върлините му и всичките му принадлежности, умивалника и подножката му, дворните завеси, стълбовите и подножките, завесата на дворните врата, въжати и коловите и всички потребни вещи за служене в скинията на събранието, служебните одежди за служене, светилището, свещените одежди за свещеника Аарона и одеждите на синовете му за свещено действие. Както Господ бе заповедал на Моисея, тъй и направиха изрилевите синове всички тия работи. И видя Моисей цялата работа, и ето те я направиха, както бе заповедал Господ, тъй я и направиха, и Моисей ги благослови. Глава 40. Говори още Господ на Моисея и каза: в първия месец, на първия ден от месеца, сглуби скинията на събранието и тури в нея ковчега на откровението и покри ковчега с завеса. Внеси трапезата и нареди на нея това, що е за нареждане, внеси светилника и постави му кадилцата. Постави златния жертвеник за кадене пред ковчега на откровението и укачи завесата при входа на скинията на събранието. Постави и жертвеника на всесъжението пред входа на скинията на събранието. Постави умивалника между скинията на събранието и жертвеника и налей в него вода. Огради двор наоколо и укачи на дворната врата завесата. И вземи и помазния елей, помажи скинията и всичко, що е в нея, и освети нея и всичките й принадлежности и ще бъде свята. Помажи жертвеника на всесъжението и всичките му принадлежности и освети жертвеника, а жертвеника ще бъде голяма светиня. И помажи умивалника и подножката му и го освети. След това доведи Аарона и синовете му при входа на скинията на събранието и ги уми из вода. Обличи Аарона свещените одежди, помажи го и го освети, да ми бъде свещеник. Доведи и синовете му и ги обличи с хитони. И помажи ги, както помаза баща им, за да ми бъдат свещеници, и помазването им ще ги освети за вечно свещенство в поколенията им. И Моисей стори всичко, както му бе Господ заповядал, тъй и стори. В първия месец на втората година, подир излизането им от Египет, в първия ден на месеца бе сглобена скинията. Изглоби Моисей скинията, тури подножките й, постави дъските и намести върлините, изправи стълбовете й, разпъна покривката над скинията и тури покривалото върху покривката, както Господ бе заповядал на Моисея. И взета тури откровението в ковчега и провря върлините и гривните на ковчега и тури върху ковчега очистилището. Внесе ковчега в скинията, укачи завесата и закри ковчега на откровението, както Господ бе заповядал на Моисея. Постави трапезата в скинията на събранието към северната страна на скинията извън завесата, наслага на нея ред хлябове пред Господа, както Господ бе заповядал на Моисея. Той постави светилника в скинията на събранието срещу трапезата на южната страна на скинията и тури кандилцата му пред Господа, както Господ бе заповядал на Моисея. Постави златния жертвеник в скинията на събранието пред завесата и тури на него да гори благовонно кадиво, както Господ бе заповядал на Моисея. Укачи завеса при входа на скинията, постави и жертвеника на всесъжението при входа на скинията на събранието и принесе на него всесъжение и хлебен принос, както Господ бе заповядал на Моисея. Постави умивалника между скинията на събранието и жертвеника и наля в него вода за миене, и от него Моисей и Аарон и синовете му миеха ръцете си и нозете си.
Колчин влизаха в скинията на събранието и се доближаваха до жертвеника да служат, умиваха се от него, както Господ бе заповядал на Моисея. И огради двор наоколо скинията и жертвеника и окачи завесата на дворните врата. Тъй свърши Моисей работата. Тогава облакът покри скинията на събранието и слава Господня изпълни скинията. И Моисей не можеше да влезе в скинията на събранието, защото облакът я осеняваше и слава Господня изпълняше скинията. Колчем си дигнеше облакът от скинията, изрилевите синове потеглиха през всичките си пътувания, ако се не дигнеше облакът, те не тръгваха, докле се не дигне, защото облакът Господен стоеше на скинията денем, а нощем имаше над нея огън пред очите на целия дом Израилев през всичките им пътувания.